Сейпус 512, град Губ, Малагеш до Сейпус 512, започвам мобилизация незабавно. Точка. Ако заради теб подпаля нова война, няма да ти простя. Точка. Губщаб 512, ГД Комей до Губщаб 512, войната вече е започнала. Точка. Сейпус 512, ще ми се поне веднъж да спя 8 часа без прекъсване. Мисли си Шара. Бих платила за тях. Бих ги откраднала. Бих убила, но Шара няма време да спи. Работи при свръхкъси срокове, войската на Малагеш ще пристигне след броени часове и в същото време усеща, че пропуска нещо. Пропуска нещо, макар буквално да се дави в информация, дневника на Ефрем, списъците от склада, анализа на финансовите транзакции, историята на континента, дъщерните компании на Вутров, собствениците на тъкачниците. Всичко това марширува пред вътрешния й взор, обърква я до степен на пълно изключване, докато в главата й не остава само една мисъл – «Моля те, само се успокой, спри да мислиш и се успокой, просто спри, спри, спри». Почукване на вратата. «Не!» – вика Шара. Пауза. После гласът на Питри. «Ами, мисля, че ще...» «Не! Никакви ангажименти! Никакви срещи!» «Предупредих те!» «Знам, но...» «Всички заседания се отменят!» «Всички!» «Кажи им, че...» «Кажи им, че съм болна!» «Кажи им, че умирам!» Ако трябва, 5 пари не давам. Добре, ама... Ама това е по-различно. Питри влиза бавно в стаята. Писмо е... О, Питри! Тя разтърква очи. Защо ми причиняваш това? От Малагеш ли е? Не. От Вутров. Едно момче го донесе на сребърен поднос. И е... Такова... Много е странно. Шара взема бележката. Тя гласи: когато играеш това, един ход може да сложи край на играта, но често минава известно време, преди противникът ти да разбере, че всичко е приключило. Знам кога съм загубил. Ела при новия мост Солда, но моля те, ела сама. Не искам пресата да разбере. Не искам да пострада доброто, което се опитах да направя. В. Шара прочита писмото няколко пъти. Не може да бъде. Той за какво говори? Пита Питри. Представа нямам, казва Шара. Възможно ли е Вутров наистина да се е забъркал с реставраторите? Изглежда нелепо, но ако е така, възможно ли е военната мобилизация да е подложила крак на плановете им? И нещо повече, как изобщо е разбрал Вутров за мобилизацията. Във всичко това няма никакъв смисъл. Или Воханес е полудял. Вариант, който Шара все още не е готова да изключи, или на нея и липсва много голямо парче от пъзела. Какво ще правите? Пита Питри. Е, ако ме беше помолил да се срещнем в дома му или на друго място, където ще сме насаме, бих отказала, разбира се. Но новият мост, Солда, е публично място, при това изключително популярно напоследък. Трябва да е луд, за да ми посегне там. Но това все още не отговаря на въпроса, какво ще прави Шара. Един оперативен агент се грижи лично за своите източници, казва си тя. И макар че Воханес не е точно източник, поне със сигурност е мой, ала дълбоко в себе си се противи на мисълта, че друг представител на министерството ще се разправи с Во. Повечето метежници и вражески агенти изчезват безследно и завършват дните си в ужасни мъки. Ако се налага някой да издърпа Во от ръба на пропаста, мисли си тя, това трябва да съм аз. Питри, донеси ми пълтото, моля те, и бутилка чай, казва Шара. И ако не се върна до 2 часа,
Кажи на Малагеш, веднага щом се появи тук да штурмува с хората си имението на Вутров. С този човек става нещо адски странно. Питри излиза да изпълни за ръките й, а Шара прочита за пореден път писмото. Когато играя сво, никога не знам каква точно е играта, но може би този път ще разбере. Разходката се отразява добре на главата й, пищящите ръгащи се въпроси постепенно избледняват, изтикани от чудатия пейзаж на Баликов, виещите се стълби и лакатушните улички. И скоро Шара се чувства като обикновен човек, излязъл на разходка покрай реката. Не е за вярване, мисли си тя. Зад този порутен град се крие легендарен рай и е достатъчно да драснеш с нокът по реалността, за да го намериш. Чайки и патици се съревновават за коричка хляб. Но каквито и чудеса да са създали божествата, напомня си тя, изглежда, и те са били роби на континента, почти толкова зависими от него, колкото и Сейпур. Група бездомници си пържат риба в импровизирани тигани на брега на реката. Един от тях, очевидно пиян, твърди, че всичките му риби са парчета от орав, останалите му викат да седне. Шара изведнъж решава, че когато тази история с Уиклов и Вутров приключи, а как ще се развият нещата, може само да гадае. Ще напусне министерството, ще се върне в стария Баликов и ще продължи делото на Ефрем. Преди 2 месеца би сметнала идеята да напусне за пълна лудост, но сега по всичко личи, че Леля и смята да държи кормилото на властта до живот, а при тези обстоятелства Галадеш и неговите институции никога няма да приемат Шара с отворени обятия. Освен това, последните открития са подновили интереса и към миналото на континента. Цялата й кариера в министерството бледнее пред няколкото часа, които е прекарала в стария Баликов, той е като глътка чист планински въздух след дълъг престой в задимено помещение. А и тайничко Шара няма търпение да пробва други чудеса. Какви ли други чудеса са активни в стария Баликов? Дали там можеш да минаваш през стени, да призовеш храна от небето и земята, или даже да летиш, или... Или даже... Шара забавя крачка и спира. 3 чайки се дърлят в небето за обелка от картоф. Да летиш, казва тя тихо. Сеща се за един от предметите в списъка на неспоменавания склад. Килимчето на Колкан, малък килим, който категорично притежава способността да лети. Много труден за управление. Според архивите, Колкан е благословил всяка нишка на килимчето с чудото на полета, така че на теория всяка нишка може да издигне във въздуха няколко тона товар. Летящо килимче, всяка негова нишка, благословена. Такачници, където е лесно да разплетат килимчето. И малка армада метални кораби сред хълмовете, далече от океана. Момчето в полицейския арест, което шепне, не можем да летим във въздуха с дървени лодки. Може би изобщо няма да им трябва океан. О, прошепва Шара. Да му се не види. Чул звънтежа, Зигрут надига глава. Насочва вниманието си от пътищата, водещи към долината, към 6-те кораба в ниското. Работниците вдигат платната, монтират някакви неща при левия и десния борт на корабите. Самите платна са странни. Зигрут е виждал много платна, но тези, изглежда, са предвидени за ветрове с брутална сила. Колкото до още по-странните неща, които стърчат от бордовете, такива неща Зигрут вижда за пръв път. Те са дълги, широки и тънки, съставени са от множество подвижни елементи. Приличат на рибешки перки. Всъщност, колкото и да е невероятно, приличат най-вече на... Криле, прошепва той. Гледа как работниците подготвят корабите. Крутувай, казала му е Шара. Освен ако те не направят нещо, това определено се брои за нещо. Той плъзва ръка да провери дали ножът му е на място в канията, после запълзява по склона.
Новият мост в Солда е плетеница от скелета и подпори. Сейпурски инженери с сейпурски кранове полагат гигантски бетонни основи в студената вода. Континентали зяпат от бреговете и покривите на къщите, неохотно впечатлени от тази демонстрация на сила. Мислите на Шара все още се гърчат трескаво около последния извод, до който е стигнала. Можеш да построиш корабите навсякъде, да ги закотвиш навсякъде, защото никой, абсолютно никой не би очаквал нападение от въздуха. Ала и друг нахален въпрос си пробива път с лакти в главата й. Ако Воханес стои зад това, защо реставраторите ще нападат дома му? Е, очевидно ще има възможност да го попита лично. Той седи на една пейка наблизо, преметнал крак връз крак, с ръце в скута, и зяпа край брежната алея, но не в посоката, от която идва Шара. Не е с обичайното си изискано облекло, а отново е предпочел тъмно кафявото пълто и черната риза, закопчана догоре, както го е видяла Шара в нощта на Орав. Сеща се какво й е казал Зигрут. Дори дрехите му не бяха обичайните. Облечен беше като някакъв монах, Шара плъзга поглед по навалицата. Никой не обръща внимание на Воханес. Струва и се, че той я е видял, но въпреки това не поглежда открито към нея, а извърнал глава, така че тя вижда само тила му. «Какво става с теб, Во?» пита тя, когато го наближава. «Болен ли си? Луд ли си? Или наистина си забъркан в това от самото начало?» Той се обръща към нея с усмивка. Не носи обичайния си бастун. Последното – слава на боговете, казва Ведро. Шара застива, със закъснение осъзнала, защо е избягвал погледа и до последния възможен момент. Лицето му много прилича на лицето, което тя познава, същата волева челюст, същата грееща усмивка. Но очите са по-тъмни и са хлътнали дълбоко в черепа. Шара не чака, обръща се и хуква. Някакъв човек, всъщност нисък и съвсем обикновен на вид младеж, който уж се разхожда небрежно и подлага крак и я спъва. Шара се просва на земята. Непознатият става от пейката и тръгва към нея с приятна усмивка. «Чудех се дали ще дойдеш», казва той, «но прецених, че онова стовос въще наклони везните». В крайна сметка аз го научих на тази игра. Радвам се да видя, че си захапала въдицата. Шара понечва да се надигне. Непознатият насочва ръка към нея и измърморва нещо. Чува се звук като от камшик. Шара поглежда надолу и осъзнава, че е станала съвсем прозрачна. Вижда съвсем ясно каменните павета под краката си или по-скоро там, където би трябвало да са краката й. Шкафът на парнези, казва си Шара миг преди някой да притисне парцал към устата й. Изпарения се просмукват в носа ги, погледът й се замъглява, силите изчезват. Шара пада назад в ръцете им, двама мъже, може би трима. Непознатият, уж Воханес, но друг, си изтрива носа и казва: «Чудесно! Да вървим!» Понасят я покрай брежната алея. Изпаренията проникват все по-надълбоко в мозъка й. «Защо никой не ми помага?» мисли си тя. Но хората наоколо само зяпат любопитно групичката и се чудят защо тези мъже се правят, че носят нещо тежко. Шара се предава. Изпаренията я обгръщат, тя заспива. Семейни връзки. През полето снежно, по заледената река, през злачната дъбрава. Ще те чакам аз, ще те чакам вечно. Огънят ми ще гори, светлинка в студа. Светлинка за теб и мен, защото те обичам много. Ще ти се стори, че ме няма, но знай, че огънят ми тук е. За онези с любов в сърцата, що искат да я споделят? Книга на червения лотос, част 2, 9.12, 9.24,
Шара се събужда с лице към гола сива стена. Тънка струйка въздух се промъква в дробовете й, после я разтърсва силна кашлица. О-о! Казва весело някой. Виж ти! Кой ни се събуди? Шара се обръща на другата страна. Мислите й са неясни и бавни. Намира се в гола стая без прозорци, която незнайно защо й се струва позната. В стаята има две врати, едната е отворена, другата – не. Непознатият стои пред отворената врата, облечен е с кулкащанска дреха. Усмихвай се. Очите му са като мокри камъчета, хлътнали дълбоко в черепа. Наистина не разбирам, казва той, какво толкова е намерил в теб. Шара примигва бавно. Хлороформ, спомня си. Ще мине почти час, преди главата ми да се проясни. Доколкото се вижда с просто око, ти си най-обикновена дребна сейпурка, продължава той. Ниска, мръсно кафява. Е, може би глинено кафява би било по-точно, землисто кафява, непривлекателен тъмен цвят, който не подхожда на човешката плът. С характерните за расата ви слаба брадичка и клюнест нос. Китките ти, като при повечето от твоята раса, са ужасно тънки и крехки, а ръцете ти са ужасно космати, което вероятно важи и за останалата част от тялото ти. Сигурно се бръснеш доста често, или пък не, но дори да го правиш, пак не би могла да се сравниш дори с най-грозната жена от свещените земи. Гърдите ти не са провисналите грозновати неща, които се срещат често сред твоята порода, но не са и особено хубави. Всъщност толкова са малки, че направо не съществуват. А очите ти, скъпа, какви очила само? Очите ти функционират ли изобщо? Чудя се какво ли е да си такова грозно джудже? Колко ли тъжен е животът ти, живот на същество от пепелявите земи, на същество, направено от глина? Поклаща глава, все така усмихнат. Усмивката му хем прилича на усмивката на Вуханес, хем е нейн изроден вариант. Приво тя е пълна с напиращ, неподражаем чар. При този тип говори за трудно сдържана ярост. Ала истинското естество на твоето престъпление, истинската простъпка на теб и на целия ти род е, че отказвате да го признаете. Отказвате да признаете собствените си недостатъци, своите жалки, грозни недостатъци. Нямате срам. Не криете телата си, плътта си. Не пълзите в краката ни. Не осъзнавате, че вие, недокоснатите от Божественото, лишените от благословия, непозналите просветление, сте ненужни, непредвидени, безполезни. Претенциите ви са гигантски и това е най-големият ви грях, ако изобщо приемем, че същества като вас са способни на грехопадение. Прилича на Вуханес в толкова отношение. Голяма част от жестовете, стойката, маниерите са като на Во. Ала в този тип има нещо. Хем по-декадентско, хем по-деликатно. Нещо в начина, по който върти ханша си или скръства ръце. Шара се сеща за мховостта, за женствената му походка, имитираща някого, когато към онзи момент още не познаваше. Преглъща и пита, макар вече да знае. Кой? Ако реша да те счупя, казва той. Отвътре ще си празна. Глинена черупка на човек, забележителна само с подобието си на човек. Какво толкова видя в нея, Вуханес? Непознатият поглежда към мъгъла на стаята. Вуханес седи на пода въгъла, обвил с ръце коленете си. Лицето му е цялото в рани от побой, едното му око е затворено от оток, кожата, жълто-зелена като на жаба, по горната му устна ръждавее засъхнала кръв. Во! Прошепва Шара. Надявах се да открия в нея изкушение за плътта, продължава мъжът, което да обясни залитането ти.
но по нея почти няма плът, която да изкуши твоята. Честно, нямам представа какво привлекателно си открил в това същество. Наистина не откривам нищо привлекателно в нея, братле. Шара примигва. Братле! Заеква тя. Непознатият се обръща към нея и вдига високо вежда. Шара чува в главата си думите на Вуханес. Беше на 15, когато се присъедини към група поклонници. Тръгнаха на поход към ледения север да търсят някакъв шибан храм. Волка успява да изрече. Волка Вотров. Той се усмихва. А, виж ти. Значи ми знаеш името, малко глинено дете? Шара напразно се мъчи да подреди упоените си мисли. Мислех, че си мъртъв. Той клати глава и се усмихва широко. После казва, смъртта е за слабите. За онези, които искат да ме познаят, цитира Волка, за онези, които искат да ги види окото ми и да бъдат обичани, не можа да има твърде силна болка, нито твърде ужасно изпитание, нито твърде страшно наказание, през което да преминат. Защото вие сте мои деца и трябва да страдате, за да бъдете велики, и се усмихва снисходително на Вуханес. Кулкащава, казва Шара. Усмивката на Волка се стапя и той я поглежда студено. Книга втора, ако не се лъжа, казва Шара. Писанията му до Свети Морнвиева по повод племенника му, който бил смазан от лавина. И Морнвиева толкова се засрамил, казва Волка, задето е попитал татко Колкан, защо е станало така, задето си е позволил да го разпитва така непочтително, че отсякал дясната си ръка, казва Шара, дясното си стъпало също, избол дясното си око и си отрязал десния тестис. Волка се усмихва до уши. Толкова е странно да чуе как същество като теб изрича такива неща. Все едно да чуеш птица да говори. Намекваш, казва Шара, че като ни изтезаваш, ни правиш по-добри. Няма да ви изтезавам. Поне не повече от това, което вече понесе малкото ми братче. Но иначе би ви направило по-добри, да. Бихте познали срама. Изтезанието би огасило горделивия блясък в очите ти. Знаеш ли изобщо за какво говориш? Бас ловя, че според теб колка не жив, казва Шара. От усмивката на Волка не е останала и следа. Къде си бил, господин Вотров? Пита тя. Как си оцелял? Казано ми бе, че си мъртъв. О, но аз наистина умрях, малко пепеляво момиче, казва Волка. Умрях в една планина далеч на север. И бях прероден. Пречистен и прероден. Той обръща ръката си. В шепата му играят пламъчета, макар свещ да няма. Старите чудеса още живеят в мен. Той стисва невидимите пламъци в шепа и светлината угасва. Беше изпитание на духа. Точно за това тръгнахме към манастира на Ковашта, да си изпитаме силите. Всички други умряха по време на нашето поклонничество. Всички мъже, много по-големи от мен. По-опитни. По-силни. Умряха от глад или от студ, или се разболяха и болестта ги отнесе. Само аз продължих упорито напред. Само аз се оказах достоен. Само аз си пробих път през вятъра и снега, само аз открих в планинските недра Ковашта, последния манастир, забравения дом на нашия татко Кулкан, където е сънувал своите свещени закони и е въвел ред в света. Прекарах там почти 3 десетилетия от живота си, сам сред онези стени, хранех се колкото да не умра, пиех разтопен сняг и четях. Научих много неща. Посяга с показалеца си и докосва нещо. Сякаш в касата на отворената врата има стъкло и той прокарва пръст надолу по средата му, пръст,
който е побелял и леко сплескан при върха от съприкосновение с твърда повърхност. Към банката на пеперудата. Едно от най-старите чудеса на Колкан. Първоначално го използвали да подтикнат грешници към изповед. Работата е там, че тази бариера не пропуска въздух, а всички ние сме най-склонни да признаем истината, когато сме на прага на смъртта. Но не бойте се. Не това е вашата участ. Поглежда Шара. Вие се провалихте, между другото. Вашият народ. Шара мълчи. Разбираш ли? Не, казва Шара. Не знам какво имаш предвид. Естествено. Примитивно същество като теб. Защото там, в манастира, аз намерих него. Бърка под дрехата си и вади медальон, закачен на връв около врата му. Медальонът представлява везната на Колкан. Медитирах години наред и не чувах нищо. И накрая един ден реших да медитирам, докато не умра, докато не чуя шепота му, защото смъртта е за предпочитане пред горчивото мълчание. Едва не умрях от глад. А може и да съм умрял. Ала после го чух как шепти в Баликов. Чух татко Колкан. Той изобщо не е умирал. Изобщо не се е махал от този свят. Изобщо не е бил докоснат от вашия кач. Последната дума прозвучава като животинско ръмжене и Шара зърва за миг зъбите му, жълтеникаво кафяви. Получих видение. Видение, че съществува част от Баликов, истинския Баликов, свещения град, останала недокосната от вашето влияние. Град скрит от вас и от всички. И тогава разбрах, че все още има надежда за моя народ. Че има светлина сред бурята, спасение за светите и послушните. Можех да се върна и да освободя в синца ни от робството. Просто трябваше да стигна до него, да го намеря и да го освободя. Нашият баща. Нашият изгубен баща. Точно като в детството ни, казва Воханес. Все тичаше при татко. Блажената радост на волка угасва. Млъкни! Зъби се той. Млъкни! Затвори си мръсната предателска уста. Воханес мълчи. Волка го гледа и трепери. Твоята опетнена уста. Какво е докосвало устата ти, мръсно пале такова? Каква плът е докосвала? Женска? Мъжка? Детска? Воханес завърта очи. Каква проява на лош вкус? Ти знаеше, че си сбъркан, казва волка. Винаги си бил сбъркан, Во. Винаги е имало нещо сбъркано в теб, някакво несъвършенство, което трябваше да бъде изтръгнато овреме. Воханес подсмърква отекчено и си изтрива носа. Какво ще изтъкнеш в своя защита? Не знаех, че имам нужда от оправдания, казва Воханес. Татко беше съгласен с мен. Това знаеше ли го? Веднъж ми каза, че му се иска ти и майка да сте умрели при раждането ти. Това би му спестило грижите за жена със слабо сърце и син със слаба воля. Воханес го гледа безразлично, после казва: това разкритие изобщо не ме изненадва. Татко беше толкова мил човек. Петниш името на татко само за да подсилиш омразата ми към себе си, сякаш е възможно да те мразя повече. Пикал съм на името на татко, тросва се Воханес, на името на Вутров и на името на Колкан. Радвам се, че каджът не го е убил, защото сега, когато се и пурите го заколят като другите богове, ще мога да клекна на брадичката му и да му се изсера в устата. Волка го зяпа, останал без думи. Няма да ти се отдаде тази възможност, прошепва след миг. Ще ви оставя живи, теб и нея, за да ви осъди лично Колкан според собствените си закони. Ти дори това не знаеш, нали? Той е тук, в Баликов, и претегля греховете на града.
наблюдава те. Чака. Знае какво си направил. Аз ще издигна престола на света от неговата гробница. И когато Кулкан се появи, ти ще познаеш болката, братле. Междувременно Шара е стигнала до извода, че тази гола, празна стая определено е позната. Спомня си как мховостта ти се беше изсмял, как тя бе метнала свеща към гърдите му. Спомня си пръстените стъпала, които се спускат надолу. Знам точно къде се намираме, мисли си тя. Знам и къде е Кулкан. Той е долу, нали, в престола на света, казва на глас. Волка я поглежда, сякаш му е зашлевила шамар. Вохане смръщва вежди. Тук, в това отвратително старо място. Не, не. Долу, под земята, където е скрит истинският престол, на метри под нас. Затваря очи. Изпаренията на хлороформа още замъгляват ума й, но въпреки това една мисъл изплува на повърхността. А божествата са обичали да използват стъкло за съхраняване на информация. Аханас криела затворници в стъклото на прозорец, държала и малко ваканционно място в една стъклена сфера. Юков съхранил тялото на свети Киври в стъклено манисто. А когато бях долу, в престола на света, очаквах да видя прочутото цветно стъкло, за което разказват легендите. Но всички прозорци бяха счупени. Всички, освен прозореца в атриума на Кулкан. Тогава ми се стори странно, че стъклото на прозореца е цяло и непокътнато, но прозрачно, без рисунък. Отваря очи. Там са го затворили другите богове, нали? Там ме прекарал като затворник последните 300 години. Жив бог, окован в стъклото на прозорец. Не разбирам напълно какво става, казва с весела усмивка Воханес, но определено е забавно, нали, Волка? Как смяташ да го освободиш? Пита Шара. Волка я гледа с гняв, диша толкова тежко, че въздухът свири в ноздрите му. Освен, казва Шара, ако не е простичко заклинание за освобождаване. Което би знаел всеки жрец. Не всеки жрец, казва дрезгаво Волка. Значи е нещо доста по-силно. Да речем, бавно казва Шара. Да речем, нещо останало в ковашта, от някой монах, нещо, което си намерил в подземията на манастира, Волка ръмжи, сякаш са го ударили между очите. Още ли си толкова сигурен, братко, пита Воханес, че тя е по-ниша от теб. А Уиклов, пита Шара. Той ще участва ли? Ти му дърпаш конците, нали? Ти си затворил мховостта тук и си го държал като куче пазач. Онова, дето се случи с Уиклов, ще изглежда като благословия в сравнение с това, което чака теб, казва троснато Волка. Уиклов беше. Той беше вярващ. Истински кулкащан. Но след като те отведе до престола на света и ти разбра как съм намерил склада с откраднатите предмети. Това не можех да му го простя. Какво му направи? Пита Шара. Волка вдига рамене. Рано или късно трябваше да установя дали камбаната на пеперудата наистина работи. Никога не я бях виждал в действие. Уиклов. Сметнах, че Уиклов е подходящ обект. Напомних си, че всички ние сме просто инструменти в ръцете на божествата. Не ми пречеше, че преследваш Уиклов. Ти очевидно нямаше представа, че аз изобщо съществувам, защото бях започнал да градя плановете си години преди ти да се появиш. Но все пак те стреснах, нали? Казва Шара. Когато се появих, си решил, че е добре да побързаш. Точно за това си организирал нападението над къщата на Воханес, за да го принудиш да ти даде нужното. Появата на правнучката на Каджа би стреснала всеки истински континентал, казва Волка. А и аз знаех коя си в действителност. Зъбите му се видяха отново,
кафяви като старо дърво. С часове и дни се бях взирал в портрети на Каджа, мислех за него, мразех го, мечтаях си да съм бил там, за да изтръгна живота му, да спра историята, преди да ни е довела до тук. И още щом те видях, щом видях очите ти, носа ти, брадичката, видях как миналото оживява. Разбрах, че си от неговата кръв. След това беше лесно да открия коя си и още по-лесно да го съобщя на сънародниците си. Чакай, значи ти си провалил прикритието ми? Шара поглежда в Оханес, който мести поглед между двамата, очевидно изпуснал нишката на разговора. Само, че те не се разбунтуваха срещу теб, не те обесиха на площада, както очаквах, казва Волка. Ръкопляскаха ти, задето уби Орав, едно от свещените деца на Колкан. Наистина не мога да реша дали имаш талант за това или се радваш на невиждан късмет. Като днес, например. Наистина ли ни проследи до истинското имение Вутров или просто случайно попадна на него? О, казва Шара. Бил си в къщата, нали? Когато двамата с Зигрут се прехвърлихме в стария Баликов. Видял си ни. Ако нещата бяха минали по план, сега изобщо нямаше да изпълнявам този ритуал, казва Волка. Но твоята намеса за пореден път ни принуждава да бързаме. Ти отиде в истинския Баликов. Видя корабите. Затова, уви, новата ера ще трябва да започне днес. Ще разрушиш града с бойните си кораби, така ли? Пита Шара. И защо изобщо са ти нужни летящи кораби, щом ще освобождаваш божество? Не може ли Колкан просто да ни посочи с пръст и да ни вкамени? Защо да се занимаваме с града? Казва Волка. Разделяй и владей, това е много по-разумен подход. Сейпур разчита на морето, силата му е в корабите. Нашите въздушни кораби ще отлетят право към Сейпур и ще засипят със снаряди пристанищата и корабостроителниците му още преди вашата богохулна нация да е разбрала какво става. Надявахме се да построим още кораби, но и шест ще са достатъчни. При цялата си военна мощ Сейпур не очаква нападение от въздуха. Ще ги засипем с огън от облаците. Ще сеем разрушение от небето като ангели. Ще кастрираме грешната ви страна, както тя заслужава. Изглежда нелогично, но това разкритие я ужасява повече от мисълта за възкресението на божество. По шест урадия на кораб, пресмята трескаво тя. Общо 36 урадия. Само за един ден могат да съсипят инфраструктурата ни и да усъкътят бойния ни флот за месеци, дори за години напред. Ще се сражаваме с вързани зад гърба ръце, това е добро дело, между другото, казва Волка. Праведно. Светът е нашето изпитание, нашата топилна пещ. И с всяко изгаряне пещта ни оформя. Ще познаете болката. И двамата ще я познаете. Така трябва. И когато плътта ви изгори, когато се отървете от греховете си, някаква част от вас, някое парченце кост, може и да оцелее и да бъде спасено, да се окаже достойно за него. Поема си въздух. О, ще се изправите пред взора му и двамата. И колко доволен ще бъде той от мене, че съм му довел не просто един от най-чудовищните предатели на старите нрави, а и дете от плътта на онзи, що уби боговете. Волка отстъпва настрани. Двама едри мъже в кулкаштански дрехи застават на входа. С тихо изпукване камбаната на пеперудата се изключва. Двамата мъже пристъпват към Шара и Воханес, повалят ги грубо на пода и връзват ръцете им. Шара все още е твърде замаяна, за да се съпротивлява, а Воханес видимо щади на раняванията си. А, Волка, казва Шара, докато я изправят на крака. Относно коментарите във връзка с външността ми,
Ти нали знаеш, че оригиналните континентали са били почти толкова тъмни на цвят, като сейпурите? Днешните са по-светли заради промяната в климата, защото нямате толкова слънце като преди. И макар, че си в правото си да изпитваш възхищение към светлия цвят, той не е, как да се изразя, божествена характеристика. Но щеше да знаеш това, ако беше чел и други божествени текстове, освен тези на Колкан. Той е предпочитал да не споменава за плътта, още по-малко за цвета на кожата. Волка се опитва да наподоби царствена стойка. После прошепва. Лукчетата говорят само лъжи. И си тръгва. Капитан Мивск Ашковски от кораба Морнвиева се взира през зелените лещи на очилата си към дивия хаос на зората. Облаци са се лепнали за хоризонта като вестникарски заглавия. Някъде под тях, на няколко мили, може би, Мивск не е сигурен, се намира сивкавият масив на континента. Мивск бърка в джоба на куртката си, вади часовник и прави няколко бързи сметки. 2 часа, реве той да надвика силния вятър. 2 часа до брега. Екипажът надава победоносни викове. Всички са облечени с дебели термокостюми, всички носят специални очила и маски, всички са вързани за палубата на Морнвиева с дебели въжета. Якоби вече е станал жертва на силен повей от към десния борт. Вятърът го е съборил през парапета. Другарите му са успели да го изтеглят, разбира се, морав, ругаещ и плюещ. 2 часа, мисли си Мивск. След 2 часа ще разбере на какво е способен корабът Морнвиева с 23-мата си души екипаж, 6-те оръдия и 300-те полета. До тук се е убедил, че може да лети много бързо и много високо над земята. А дори не е бил докрай сигурен, че ще излети, защото не всички опити с килимчето на Колкан са били успешни. При първия си опит са използвали само 1 нишка от килимчето и когато жрецът на Волка е прочел активиращото заклинание, нишката се е издигнала толкова бързо, че свещеникът не е успял да отскочи и тя му е отрязала половината лице. Вълшебствата, е отбелязал Волка, изискват неотклонно внимание, минали са месеци, докато проектират конструкция, която да стабилизира влакната. В случая на Морнвиева нишките са 5 и всяка издига по 800 тона. И още толкова месеци да се здобият с стоманата, необходима за изграждане на конструкциите. И през цялото това време Мивск, макар да се има за силно вярващ, така и не е повярвал до край, че ще се получи. Но ето ги тук, по-високо и от най-високата сграда в Аханащан, летят устремно във въздуха с плътна като мечове и огромни криле. Не забравяй, напомня си той, че имаш задача. Задача и дълг. Не летим в небето за твоята слава, Мивск Ашковски, нито твоята, нито на екипажа, а за славата на татко Колкан, тайничко Мивск няма търпение да види как ще реагира Колкан на унищожението, което оръдията ще посеят сред онези нещастници сейпурите. Като никога сейпурите нямат шанс. Мисълта как великите, чудовищно големи корабостроителници на Галадеш избухват в пламъци. Тази мисъл кара сърцето му да пее. Мивск се спуска в трюма за 7-ми или 8-ми път да нагледа оръдията. Никой континентал не е притежавал подобна огнева мощ и гледката на големите тежки оръдия, по-дълги и по-дебели от ръката на Мивск, го изпълва с чувство за могъщество, каквото не е изпитвал никога. И всичко е механизирано. Достатъчно е да дръпнеш 1 ръчка и оръдието стреля. Мивск проверява 3-те оръдия отляво, Севе, Киври, Севе, Ошко, Севе, Василий, всичките изглеждат чудесно. После и тези от дясно, Севе, Шовска, Севе, Говроз, Севе, Мивск спира пред Севе, Тошкей,
висок мъж с кукащанска дреха се е навел над дулото на оръдието и наднича през отвора в палубата към корабите Узина и Укма, десния фланг на малката им армада. Капитан Мивс го гледа смутено. Кой? Кой? Никога не бях плавал на въздушен кораб, отбелязва мъжът. Плавал съм на много неща, но не и на въздушен кораб. Мивски иска да го попита защо не си е сложил очилата, защо не е с униформа, защо не се е обезопасил с въже, но всички тези въпроси са абсурдни, защото Мивск знае, че в екипажа му няма толкова едър човек. Нали така? Мъжът се обръща към Мивск. Под качулката мътно проблясва само едно око. Като обикновен кораб ли плава? Пита той. Ами? Мивск поглежда зад себе си, чуди се как да реагира на тази странна ситуация. Защо не си на палубата, моряко? Защо не си вързан за мачтата? Така може да паднеш от... А оръдията? Стават ли за въздушен бой? Аз? Защо? Така си мислех. Да. Да, струва ми се. Мъжът килва глава и разсъждава на глас. 6 оръдия на борда и още 5 кораба в армадата. По един изстрел на кораб. Не би трябвало да е проблем. Той кимва. Благодарско. Това е безценна информация. Мълниеносно движение, почти недоловимо за погледа, и капитан Мивск изведнъж се здобива с чувството, че е глътнал голяма буца лед. Поглежда надолу и вижда дръжката на много голям нож да стърчи между ребрата му. Корабът под него се завърта. Добре е капитанът да умре, казва мъжът, преди да е видял смъртта на екипажа си. Иди си тихо и с благодарност. Последното, което вижда Мивск, е как гигантът е застанал зад себе, тушкей и прицелва оръдието в кораба Узина. Водят ги по познат маршрут, познат на шара, по тесните празни коридори към стаята на мховоста, кръгът от сол още си е на пода, и оттам към тунела, спускащ се към престола на света, който междувременно е напълно възстановен. Сринахте тунела, но ние лесно го възстановихме, казва Волка. Едва ли ще се сетиш с помощта на кое чудо го направих. Не е хрумвало, че тунелът е изкопан с магически средства, но сега отговорът ти се струва очевиден. Свеща на Овски, казва тя. Лицето на Волка се изопва, той махва с ръка и ги повежда по тунела, като крепи в шепа своя невидим пламък. Вуханес се изкисква. Още не е освободил Колкан, мисли си Шара. Може би Малагеш. Може би тя ще успее, да. Всъщност, дава си сметка, в момента Малагеш сигурно штурмува имението в отров. Или това, или укрепява посолството. Нито едното, нито другото може да им е от полза. А Зигрут е далеч от тук, близо до Юкощан. С други думи, сами са, тунелът сякаш няма край. Шара си представя как Колкан ги чака в края му, глиненият човек, седнал в дъното на пещера, с очи сиви и празни. Съжалявам, Ву, прошепва тя в мрака. Няма за какво да съжаляваш, казва той. Срам ме, че се наложи да се запознаеш с това, Лай. Тихо, прекъсва го един от пазачите им и го удря в бъбреците. Вуханес изкимтява и продължава смъка напред. Стигат до престола на света и Вуханес ахва същисано. Да му се... На Шара и се иска да изпита силното вълнение, което е изпитала първия път, но сега храмът ѝ се струва тъмен и разкривен, пълен с черни кюшета и шепот. Двайсетина и повече реставратори с кукащански одежди стоят в атриума на Колкан пред празния прозорец. До прозореца има стълба. Това се случва наистина. Волка тръгва по стълбището, което води нагоре към камбанарията на престола. Вдига ръце, дланите му светят с оранжева светлина.
Нека първо върнем храма към прежното му великолепие, казва той. Сочи към Шара и Вуханес, мърмори си нещо под нос. Чува се неприятен звук, все едно плъзгаш пръсти по стъкло. Ръцете на Шара още са вързани, но тя опипва предпазливо с палеца на крака си и среща невидима стена. Камбаната на пеперудата задействал я отново. Гледайте да не дишате много, казва с усмивка Волка. Тази е значително по-малка. Ухилен като самодоволно момченце, той изкачва стъпалата към камбанарията и изчезва от погледа им. Явно е успял да възстанови и камбанарията, казва Шара. Тихо, сгълчава я един от реставраторите. Само преди няколко дни беше пълна с пръст. Тихо! И какво ще направиш? Ще ни удариш през бариерата? Казва Вуханес. Реставраторът пристъпва заплашително към тях, после спира, сякаш внезапно се е сетил, че има друга, по-важна работа. Трябваше да се сетя, че ще стане така, казва Шара. Трябваше да се сетя. Шара, млъкни, прошепва Вуханес. Слушай, ти имаш някакъв скрит кос, нали? Както винаги. Ами, не. Всъщност нямам. Но нали мобилизирате войската? Те ще забележат, че липсваш. Нали? Може и да забележат, но със сигурност няма да ме търсят тук. Добре, но... Шара, моля те... Моля те, измисли нещо. Изсъсква той. Трябва да измислиш нещо. Трябва, защото аз определено няма да измисля нищо. Нямам представа какво се случва. Затова, моля те... Нещичко. Шара мисли трескаво, но истината е, че няма представа как да излязат от камбаната на пеперудата, чудо, за чието съществуване дори не е подозирала. А дори да излязат, какво могат да направят? Ранен накуцващ мъж и замаяна от хлороформ 45-килограмова жена срещу 25 реставратори. Бих могла да си отворя път навън с взрив от свеща на Овски. Стига да знаех заклинанието. Но не го знам. Знам, че съществува, а това не е същото, ако само имаше някакъв друг начин да се скрият или да използват подземен тунел, или да изчезнат. Шкафът на парнези, тихо казва тя. Какво? Шепне Вуханес. Шкафът на парнези. С негова помощ ме отвлече брат ти. Слага хората в невидим въздушен джоб, който е скрит както от смъртно око, така и от божествено. Защото е направен от Юков, спомня си тя, за един от неговите жреци, който искал да се среща тайно с любимата си в женски манастир на Колкан. Би ни свършил работа идеално в момента, значи дори ако Колкан се появи тук лично. Ще сме скрити. На сигурно място. Страхотно. Ами, действай тогава. Не мога, защото ръцете ми са вързани, прошепва Шара. Знам наизуст нужния стих от Юкощава, но има и един жест, който го съпровожда. Мамка му, казва Вуханес. Вдига глава да погледне към реставраторите. Добре, дай да се преместим малко. Завъртат се бавно и застават с гръб един към друг. Вуханес се опитва да развърже възела около китките й. Не знам дали ще стане, казва тихо Шара. Възлите са стегнати здраво. Един от реставраторите се изсмива. Пипате се, а? Перверзник такъв. Май за пръв път докосваш жена, а? Вотров, добавя друг. Вуханес не им обръща внимание, а прошепва. Мислиш ли, че брат ми наистина може да върне Колкан? Шара поглежда към прозрачното стъкло в атриума на Колкан. Ами, склонна съм да приема, че там наистина има някакво божество. Но
Не Колкан. Аз си говорих с това божество, между другото, казва Шара. Така мисля поне. В нощта, когато нападнаха къщата ти, видях много сцени от различни божествени текстове. Но нито една не беше ясна. Нещо повече, видях с очите си, че много от чудесата на Юков все още са активни, включително шкафът на Парнези, и вече не съм сигурна, че Юков е мъртъв. Вуханес сумти и продължава да чопли възела. Тоест, казваш, че не знаеш. Точно така. Супер! Подръпва упорито въжето около китките на Шара. Тя с горчивина си дава сметка, че това е най-интимният им контакт след онази злополучна нощ, когато са убили Ораф. Радвам се, че съм тук с теб, казва Вуханес. Тук, в края на всичко това. Когато се освободим, стой близо до мен, казва тя. Шкафът на Парнези не е голям. Добре, но искам да ме чуеш. Радвам се, Шара. Разбираш ли? Шара мълчи. После казва. Не би трябвало. Защо? Защото когато прикритието ми бе провалено, реших, че ти си го направил. Той спира да подръпва въжето около китките й. Аз? Да. Ти? Ти изведнъж получи всичко, което искаше. Во. Всичко. А и ти беше единственият външен човек, освен Малагеш, който знаеше коя съм в действителност. Освен това, те бяха забелязали притъкачниците, макар че явно не си бил ти. Трябва да е бил Волка. Шара не го вижда, но усеща колко е неподвижен. Но, Шара, аз никога не. Аз никога не бих ти направил такова нещо. Никога. Не бих могъл. Знам. Сега го знам, Во. Но тогава мислех, че си болен. Че ти има нещо. Изглеждаше толкова нещастен, толкова унил. Усеща го как се оглежда. Може би не си грешала за това, тихо казва той. Може би наистина ми има нещо. Но от друга страна, може би не е имало начин да бъда нормален. Какво имаш предвид? Имам предвид. Така де, виж ги само. С такива хора съм отраснал. Реставраторите са се събрали в атриума на Колкан и коленичат на пода за молитва. Виж ги, те се молят на болката, на наказанието. За тях омразата е свещена, за тях всичко, което ни прави хора, е грешно. Естествено, че ще съм смахнат. Никой човек не може да порасне нормален в такава среда. Някъде отдалече се чува звън на камбана. Какво е това? Пита Во. Трябва да побързаме, казва Шара. Друга камбана пропява с тих глас. Защо? Още една камбана. И още една. И още една. Всички са с различен тон, сякаш някои са големи, а други съвсем малки, но по-важно е друго. Всяка камбана предизвиква резонанс в определена част от мозъка, сякаш само въпросната част може да я чуе и излива в главата на Шара чужди усещания. При звука на една и се струва, че вижда горещи, потънали в омара тресавища, оплетени лиани и китки цъфнали орхидеи, когато забиват друга, Шара чува трясък на метал, крясък на гарвани, война битка. При следващата усеща в устата си вкус на вино, сурово месо, захар, кръв и нещо, което може да е единствено сперма. При следващата чува оглушителен трясък на сблъскващи се канари и я притиска ужасна тежест. А после, когато и последната камбана се включва в звънтежа, Шара усеща по ръцете си зимен мраз и треперлив огън в краката и сърцето. Една камбана за всяко божество, мисли Шара. Не знам как го е направил, не знам дори какво точно прави,
но е намерил начин да събуди гласа на всички камбани в престола на света. Какво става? Пита Воханес. Погледни към прозореца, казва Шара, и ще разбереш. Смътен светлик се е появил в прозореца и с всяка пулсация се усилва. Златна слънчева светлина, сякаш слънцето е толкова силно, че прониква през пръста, за да огрее това тъмно и мрачно място. Не слънцето огрява през пръста, мисли си Шара. Ние се издигаме, той го движи, казва тя. Издига го. Издига престола на света. Докато войниците на Малагеш укрепват умърлушено двора на посолството, светлината започва да се променя. Самата Малагеш надзирава работата им от портата. Зидовете на посолството са високи и бели, с железен парапет на върха, и макар да са доста красиви, не са добри за отбрана. Освен това, посолството се намира на открито, уязвимо място, клекнало в пресечната точка на две големи улици. Едната минава покрай стените, другата прекосява цял Баликов и води право към портите на посолството. Ако надзърне през решетките на портата, Малагеш може да види чак до центъра на Баликов по права линия. Ако Шара е права за онези оръдия, мисли си тя, налице са приблизително 1 000 000 ъгъла, от които могат да ни обстрелват с тях. Въпреки тези недостатъци на отбраната, Малагеш не пришпорва чрезмерно хората си, най-вече защото тайничко се надява, че Шара ужасно много греши. Но когато чува камбаните в далечината, а сенките на металния парапет започват да танцуват по каменната настилка на двора, устата й провисва така, че поретата пада в краката й. Малагеш се обръща. Слънцето се движи, макар стените на Баликов да го замъгляват, то пак прилича на капка разтопено злато, която се плъзга с висока скорост от мястото си току над хоризонта, прави пируети наляво. Оголемява се едва забележимо и скоро се спуска към другия хоризонт, сякаш се кани да залезе. Възможно ли е цял един ден да се изниза току-що пред очите ни? Пита се Малагеш. Врявата на камбаните бие по сетивата й, сякаш с всеки удар те рушат невидими конструкции и ги пресътворяват. Жълто-оранжевата слънчева светлина пулсира над покривите. Един лъч се спуска надолу, все едно е пробил през плътни облаци, макар небето да е чисто, и се отразява в камбанарията в центъра на града, която на свой ред грее с ярка светлина. Малагеш и войниците извръщат очи от ослепителния светлик, а когато отново поглеждат натам, виждат как светлината на слънцето, на залязващото слънце, лъщи по изполински излъскан купол. Малагеш заслонява очите си с ръка. Гигантска кремово-бяла катедрала с изящна орнаментика стърчи в центъра на Баликов, камбанарията и е висока почти половин километър. Какво е това? Пита един от лейтенантите. Откъде се взе това чудо? Малагеш въздъхва и си мисли. Мразя, когато песимистите се оказват прави. Хайде, вика тя. Бъдете така добри да свалите очите си от пейзажа и да се хванете на работа. Имаме двор за укрепяване. Започнете инсталирането на батареята зад стените на посолството. Огневата батарея? Пита един от сержантите, младо момиче на 20-на години, и изтрива нервно потното си чело. Губернаторе, сигурна ли сте? Абсолютно. Размърдайте се. А ако предпочитате да ви дам начална скорост с бутуша си по изисканите ви задници, няма проблем. Какво сте ме зяпнали? Размърдайте се, проклетници. Каквото поженеш. Изгубен съм в океана на съдбата и времето, но поне имам любов. Надпис върху стената на общата стая в академията Фатхори, волка се спуска по стълбището на камбанарията. Добра работа свърших, казва им. И мисля, че татко Колкан ще остане доволен. Воханес се измива с отвращение. А сега,
Волка е стигнал до края на стълбата. Нека го върнем у дома. Поглежда настрани към Воханес и Шара, които са затворени в капана на камбаната. Може би след това ще се прегърнем като истински братя. Може би той ще те очисти. Може би ще покаже милост. Ако те е направил по своя образ и подобие, Волка, казва Воханес, значи дълбоко се съмнявам. Волка изсумтява и тръгва към атриума на Колкан. Реставраторите са се наредили около прозрачното стъкло на прозореца, коленичило паство, което чака своя пророк. Волка минава спокойно между тях, незнайно защо Шара се сеща за млада госпожица, която е дошла на първия си бал и спира пред един от мъжете. Връзките около китките на Шара са се разхлабили доста. Не се отказвай, Во, казва тя отчаяно. Моля те, Воханес изсумтява, дръпва по-силно. Чукът, тихо казва Волка. Мъжът, пред когото се е спрял, вади дълъг сребърен чук. Волка го взема внимателно, отива при стълбата и бавно се качва по стъпенките към стъклото. Шара почти е успяла да извади единия си палец от примката, но това я е затегнало на друго място, около китката. Волка вдига сребърния чук към устните си и му нашепва нещо напевно. Не искам да го виждам, мисли си Шара. Не мога. Нека е някой друг, само не Колкан. Извива трескаво въжетата. Нещо горещо капва върху дланта й. Усеща как едното въже се плъзва през кокълчето на котрето й, после и през палеца. Сребърният чук започва да трепти, ръбовете му се размазват, сякаш самият метал вибрира, изпълнен с енергия, която трудно може да удържи. Воханес стисва здраво въжетата. Шара се хвърля напред с цялата си тежест и с надеждата да се скъсат, но уви. Волка вдига чука високо. Жълто-оранжевата слънчева светлина се отразява в метала. Горещите капки под лънта на Шара са се слели в ручейче, плътно и мокро. Някой да направи нещо, мисли си тя. Волка надава вик и замахва силно с чука. Стъклото се счупва с тих покот. Златна светлина се излива през прозореца и огрява белия каменен пот на храма. Подът бързо се превръща в слънце, в звезда, ослепително сияние, чисто, ужасно, студено. Вик се изтръгва от гърлата на Воханес и Шара, те навеждат глави заслепени. Светлинната вълна е толкова силна и неочаквана, че в желанието си да й обърнат гръб, двамата губят равновесие и падат на пода. Нещо изтъргва грозно в китката на Шара, в най-добрия случай я е изкълчила лошо. После – тишина. Шара изчаква, сетне, надига глава да погледне. Мъжете в кулкаштански одежди зяпат нещо пред себе си. Пред счупения прозорец стои някаква фигура, по раменете й се сипва слънчева светлина. Прилича на човек, но е много висок, близо 3 метра. Облечен е в дебела дълга сива роба, която крие лицето му, ръцете и стъпалата. Ала главата му се обръща наляво надясно озадачено някак, той, ако наистина е той, оглежда обстановката и коленичилите мъже, сякаш току-що се е събудил от странен сън. Не, прошепва Шара. Жив е, казва Волка. Жив е! Закачулената фигура обръща глава да го погледне. Татко Колкан! Виква Волка. Татко Колкан, ти се върна при нас. Спасени сме! Спасени сме! Волка се смъква бързо по стълбата, присъединява се към коленичилите мъже, които са все така неподвижни, отпуска се на колене и се просва по очи, прострял ръце в краката на божеството. Татко Колкан, казва Волка, добре ли си? Колкан мълчи. Прилича до сущ на статуя, само ветрецът развява леко робата му. Нямаше те много, много години, казва Волка. Ще ми се да ти кажа, че заварваш света праведен и добър.
но за жалост, откакто теб те няма, всичко се обърка. Нашите колонии се разбунтуваха, убиха братята и сестрите ти и поробиха всички нас. Мъжете около него кимат хорово и поглеждат оплашено нагоре към Кулкан, явно очакват да реагира остро. Но Кулкан мълчи неподвижно под сивата си роба. Во, прошепва Шара. Да, прави каквото правя аз, прошепва тя. Все още са стегнати на гърба ръце, тя се превърта по очи, надига се на колене и се привежда силно напред, докато челото й не опира в пода. Какви ги? Покаяние, тихо обяснява Шара. Кулкан обича покаянието. Какво? Просни се ничком пред него. И не прави нищо друго. Всичко друго ще бъде сметнато за обида. Воханес неохотно се превърта по лице и опира чело в пода. А ако Кулкан не ни обърне внимание, мисли Шара, току виж съм успяла да се измъкна от примката, нали Иво я разхлаби. Вор тя беше убита в колониите, казва Волка. Талхаврас и Аханас загинаха в началото на нашествието. А Юков, страхливецът Юков, се предаде и беше екзекутиран. Колониалите ни управляват, все едно сме кучета, забраниха със закон обичта ни към теб, татко Кулкан. Забранено ни е да те боготворим, да те пазим в сърцата си. Но ние те чакахме търпеливо, татко Кулкан. Аз и моите последователи запазихме вярата си и направихме всичко по силите си да те върнем. Дори възстановихме атриума ти в престола на света. Донесох камъните чак от коваща, тъй като се върнеш, да те посрещнат знаци на почет и обожание. Освен това, заловихме най-еретичния предател на твоите нрави, както и дете от кръвта на човека, който съсипа нашата свещена земя. Волка сочи назад към Шара и Воханес и се сепва за миг, когато ги вижда проснати ничком в знак на покаяние. Умни страхливци са те, оставят се на твоята милост. Но нима с всинца ни не е така. Ние всички се оставяме на твоята милост, татко Кулкан. Ние сме твоите отдадени слуги. Създадохме небесна армия да се бие за теб, но се боим, че тя не ще е достатъчна. Умоляваме те да ни помогнеш, заедно да скъсаме оковите си, да се надигнем и да върнем на света прежната праведност и величие. Престолът на света мълчи. Шара извива леко глава, за да вижда какво става, едновременно с това се опитва да измъкне едната си ръка от примката. Кулкан върти глава и оглежда малобройното си облечено в черно паство. Премества тежестта си на другия крак и плъзва поглед по другите атриуми. Сетне Нейде в храма се чува глас. Шара не го чува с ушите си, а Нейде в главата си. Приглушен глас като звук от трошащи се скали, макар гласът да изрича само една дума. Къде? Волка се поколебава и вдига глава. Къде какво, татко Кулкан? Кулкан все така оглежда престола на света. Гласът прозвучава отново. Къде са пламъкът и връбчето? Волка примигва и поглежда назад към своите хора, които са също толкова същисани като него. Аз? Не знам какво имаш предвид, татко Кулкан. Когато ме посрещат, казва гласът, ме посрещат с пламъка и връбчето. Дълга пауза. Защо не ги носите? Аз? Никога не съм чувал за този ритуал, татко Кулкан, казва Волка. Надига се, коленичил като последователите си. Прочел съм толкова много за теб, но... Но теб те няма на този свят от стотици години. Явно този ритуал ми е убягнал. Обиждаш ли ме? Пита гласът. Не. Не, не. Не, татко Кулкан, никога не бихме направили такова нещо. Последователите на Волка клатят трескаво глави. Тогава защо не ги носите? Ами, просто...
Просто не знаех, татко Колкан. Дори не съм сигурен какво точно. Незнанието, казва гласът, не е извинение. Колкан пристъпва напред и свежда поглед към паството си. Главата му се поклаща, сякаш божеството вижда в коленичилите много неща. Недостойни сте. Волка е занемял от потрес. Гласът казва: мили сте плодове във водите на океана. Смесили сте лен и памук в дрехите си. Създали сте стъкло с много дефекти. Яли сте от плътта на пойни птици. Виждам тези грехове във вас. Не сте се покаяли за тях. А сега, когато се появих, не ме посрещате с пламъка и връбчето. Волка и последователите му се споглеждат, не знаят какво да правят. Та, татко Колкан, моля те, мълви Волка. Моля, прости ни. Следвахме всички твои закони, които успяхме да издирим, за които знаехме. Но ние те освободихме, татко Колкан. Моля те да ни про. Колкан го посочва. Волка млъква като вкаменен. Прошката, казва гласът на Колкан, е за достойните. Колкан плъзва поглед по последователите на Волка. Вие сте като прахта и камъка и калта. Шара не е видяла никаква промяна, никаква ярка светлина или друго, но мъжете в колкащански одежди вече не са хора, а статуи от тъмен камък. Волка стои пред Колкан, все така застинал, но жив. Шара вижда как очите му се въртят трескаво. А ти, казва гласът на Колкан, ти си мислиш, че не си като прахта и камъка и калта. Ще ти бъде напомнено, че си такъв. С каквото и да го е държал Колкан, той явно се вдига, защото Волка се строполява на пода, останал без дъх. Да, аз, казва той. Ще го направя, татко Колкан, ще го запомня. Задавя се, полита напред и писва от болка. Ох, ох, коремът ми. Шара вижда как коремът му се издува и расте, голям като на бременна жена. Ужасена, тя обръща лице към пода. Писъците на Волка стават все по-силни и скоро преливат в гъргорене. Шара го чува как пада на земята. Камбаната на пеперудата се стопява с пукот. Волка мълчи, макар Шара да го чува как се мята. Ще познаеш болката. Чува се звук като от разпаряне на дебел здрав плат. Неспособна да устои, Шара поглежда изпод мигли. Черни заоблени камъни, стотици, се изсипват от пръсналия се корем на Волка, лъщят от кръвта и купчината расте пред очите на Шара. Задавя се. Колкан вдига леко поглед и тя отново забива лице в пода. Хеме, казва гласът. Двамата с Воханес мълчат. Шара чува треперливия му дъх до себе си. Тази гледка я познавам добре, казва гласът. Гледка, която харесвам. Може да е минало време, но онези, що са от плът, все още имат нужда от отсъждане. Шара усеща как крайниците й се вдървяват. Чуди се дали Колкан не ги превръща в камък, но явно не, само е парализирана като Волка преди малко. Тихо изпукване и Воханес започва да се плъзга към Колкан, все едно каменният пот на храма е конвейер. С периферното си зрение Шара вижда как Воханес поглежда назад към нея, ужасен, шокиран. Не ме оставяй, казва сякаш. Недей! Застани пред мен, казва гласът на Колкан. И нека чуе просбата ти. Шара не вижда, но чува гласа на Воханес. Па просбата ми? Да. Проснал се бе в позата на срам и покаяние. Изложи просбата си и аз ще отсъдя. Точно като частните му отсъждания, преди да издаде първите си закони, мисли си Шара. Но во няма представа за какво иде реч, дълго мълчание. После Воханес казва: аз,
Аз не съм стар човек, татко Колкан, но съм видял и живял доста. Аз загубих семейството си. Загубих приятелите си. Загубих дома си, при това в повече от един смисъл. Но нека не те разсейвам с тези мои истории. Ударението, което слага върху разсейвам, е толкова тежко, че граничи с вик. При други обстоятелства Шара би завъртяла очи. Не е от най-деликатните послания, Во. Покаявам се, татко Колкан, казва Воханес. Гласът му става по-силен. Наистина, тъжен съм. Засрамен съм. По-точно, срам ме, защото искаха от мен да се срамувам, защото очакваха да се срамувам. Преглъща. И ме е срам, защото поне в известна степен им угодих. Угодих им, срамувах се от себе си и се мразя за това. Мразя се, защото не открих друг начин да живея. Тъжен съм. Тъжен съм, защото се родих в свят, където се смята за нормално да живееш в отвращение от себе си. Тъжен съм, защото съотечествениците ми вярват, че да си човек е нещо грозно, нещо гадно, нещо нежелано. Това е шибан позор. Позор, наистина. Ако Шара можеше да се движи, устата й щеше да провисне от шок. Покайвам се, казва Воханес. Покайвам се за всички връзки, които този срам съсипа. Покайвам се, че допуснах моят срам и нещастие да заразят и други. Чукал съм и мъже, и жени, татко Колкан. Лапал съм безброй пишки и безброй хора са лапали моята. Чукал съм и мен са ме чукали. И беше страхотно, прекрасно. Забавлявах се върховно и с радост бих го направил отново. И смива се. Имах късмета да срещна и да държа в обятията си прекрасни хора. Красиви, добри, умни хора, повярвай ми. И дълбоко съжалявам, че допуснах себе омразата ми да ги прогони. Обичах те, Шара. Обичах те. Справих се много зле с това, но наистина те обичах по своя си сбъркан начин. И още те обичам. Не знам дали ти си създал света, татко Колкан. Не знам и дали ти си създал моите хора, или те сами са се създали такива. Но ако твоите думи са ми внушавали като малък, ако твоите думи са насърчили това отровно отвращение от самия мен си, това нелепо самобичуване, тази разрушителна идея, че да си човек, да обичаш и да поемаш риск е грешно, тогава. Е, тогава наври си го отзад, татко Колкан. Дълга, дълга, дълга пауза. Сетне гласът на Колкан, треперещ от ярост. Ти си недостоен. Писъци огласяват престола на света. Шара се бори с парализата, иска да скочи и да се втурне към Во, но не може, каквото и чудо да е използвал Колкан, той я натиска като канара. Иска да пищи заедно с Воханес, макар неговите писъци да стават все по-ужасни, писъци на непоносима, немислима болка, все по-силни и по-силни, резултат от изтезанията, на които го подлага Колкан. А после чудото се вдига и тя е свободна. Надига се и поглежда. Колкан стои пред Воханес, опрял в челото му единия си дълъг, едва подаващ се изпод ръкава на робата пръст. Воханес трепери, плътта му се гърчи, сякаш божеството излива в главата му безкрайна агония и болка, излива ги там, напълно забравило за Шара. Иди при него. Мисли си част от нея. Друга част казва, Во подмами Колкан да направи това, за да избягаш ти. Колкан е толкова ядосан, че временно е забравил за теб. Добре помисли как да използваш този шанс. Разплакана, тя измъква ръцете си от разхлабените въжета, затваря очи, казва на ум стиховете от Йокощава и начертава с жест врата във въздуха. Чува се звук като от удар с камшик.
Шара пристъпва в шкафа и става невидима за собствените си очи. Колкан вдига глава. Воханес се срива на пода, бял като сняг, неподвижен. Шара затваря очи и затаява дъх. Шкафът на парнези не скрива звука. Колкан се повлича напред, върти глава, докато оглежда престола. Шара усеща изполински натиск, сякаш потъва все по-дълбоко в океана. Търси ме, опипва за мен. Шкафът, казва гласът на Колкан. Помня това. Повръщай се от ужас. Колкан е само на 4 стъпки от нея, 3 метра висок, мръсен, вонящ на гнилоч изпод надиплените си роби. Мога да срина този храм, казва той. И да те смажа, ако още си тук, поглежда нагоре към тавана на престола. Но имам да свърша по-големи неща. И изчезва, сякаш изобщо не е бил тук. Шара още не смее да си поеме дъх. Мести трескав поглед из престола на света. Страх я е, че божеството дебне в някоя сянка. Отгоре долита бумтящ глас. Този град е станал недостоен. О, не! Възкликва Шара. Поглежда към Воханес, иска и се да иде при него. Всичко по реда си, сопва се гласът на оперативния агент в главата й. Скръпта може да почака. Съжалявам, Во, прошепва тя, изправя се и хуква към изхода. Из цял Баликов, на рибните пазарища и в уличките, край Солда и в чайните, гражданите зяпат великанската бяла катедрала, която се е появила внезапно в града им, и се сепват при гласа на Колкан, който ехти по улиците. Нарушили сте безчет закони, казва гласът. Деца прекъсват играта си и се заслушват. Лягали сте заедно за удоволствие. Уличен метач, стиснал дългата дръжка на метлата си, се обръща бавно да погледне към небето. Облицовали сте подове с бял камък. Старците в клуб Гушток Солда се споглеждат, после свеждат погледи към шишетата с вино и уиски. Яли сте плодове с ярък цвят, казва гласът. И сте допуснали семената им да гният в канавките. В една браснарница край Солда същисаният браснар е махнал половината му стак на един дядо. Дядото също толкова същисан. Още не е забелязал липсата. И сте излизали денем с изложена плът. Живеете с чужда плът. Погледнали сте тайните на плътта си и сте ги опознали и затова аз плача за вас. В лазарета към дома на 7-те сестри капитан Несрев, все още бинтован, оставя лулата си и вика на сестрите. Какво става, да му се не знае? Забравили сте как трябва да живеете, казва гласът. Пауза. Аз ще ви припомня. Слънчева светлина с цвят на охра се разлива над Баликов. Гражданите засланят очи, извръщат се от прозорците. А когато поглеждат отново, виждат, че гледката се е променила, сякаш всичко в града е било пренаредено, избутано настрани да отвори място за. Старица на ъгъла на СВ, Гоштук и СВ, Гиели пада благоговейно на колене и шепти: «Боговете са ми свидетели!» «Боговете са ми свидетели!» Стройни красиви бели небостъргачи, обточени и увенчани със злато. Приличат на гигантски бели чапли, които газят в сивото тресавище на модерен Баликов. «Забравили сте всичко, на което съм ви учил», казва гласът. «Върнах се да ви го припомня. Ще бъдете очистени от греха. Ще изтръгна от вас изкушението». Вятър подухва по улица СВ. Василий. Сякаш на сън, десетки пешеходци внезапно се отправят към средата на улицата и застават там рамо до рамо с лице на север. Сред тях има майки, бащи, синове, дъщери и никой от тях не реагира на оплашените викове на приятели и роднини, които питат какво става. Вятърът набира сила.
Гражданите на Баликов са принудени да заслонят очите си с ръце и да извърнат лица. Чува се дрънчене. Сякаш вятърът незнайно как е довял на улицата хиляди метални съдинки. Когато хората свалят ръце и поглеждат, не могат да повярват на очите си. На мястото на пешеходците сега стоят 500 бронирани войници. Броните им са гигантски, дебели и лъскави, покриват всеки сантиметър от телата им. Толкова са плътни, че сякаш не са войници, а са живени брони. Шлемовете им наподобяват лъскави образи на пищящи демони. Мечовете им са грамадни, почти 2 метра дълги, облизва ги студен огън. Единствено Шара Комейт, която поглежда през рамо към войниците, докато тича към посолството, знае, че ги е виждала някъде. Нима само преди броени седмици е накарала Зигрут да свали онази картина от стената на Г.Д. Труни и да я скъса. Гласът на Колкан казва: «Ще познаете болката и чрез нея ще познаете праведността». Войниците се обръщат към хората по тротуарите и вдигат мечовете. Малагеш вижда Шара да тича към укрепленията и крясва. «Какви ги дрънка тоя глас, по дяволите? Това е Колкан», казва Шара, едва си поема дъх. «Богът Колкан?» «Да», говори за законите си. «Облицовка от бели камъни? Плодове с ярък цвят?» Войници помагат на Шара да се покатери през укреплението. «Това също е част от законите му, да». «И откъде, мамка му, се взеха тези бели сгради?» «Това е стария Баликов», казва Шара. «Части от Баликов, какъвто е бил преди. Явно е изтеглил всичко обратно и е разбутал сегашните сгради, за да отвори място на новите». «Нямам». Малагеш търси думи. «Нямам ни най-малка представа какви ги дрънкаш. Забрави за това, въпросът е какво смята да прави той. И какво да правим ние? По улиците оттекват писъци». Малагеш заслепява с ръка очи да види. «Насам тичат хора», казва тя. «Какво става? Виждала ли си картината «Нощта на червените пясъци» от Ришна?» «Да. Помниш ли континенталната армия, която е противник на Каджа в нея?» «Ами, да». Малагеш сваля ръка, обръща се и зяпва Шара с ужас. «Да», казва Шара. Явно Ришна е била много точна в детайлите. Колко са? Стотици, казва Шара. И ако прецени, Колкан винаги може да направи още. Той е божество все пак. Но е възможно аз да имам оръжие, за което той не знае. Двете хукват по стълбите към кабинета на Шара. Шара отваря едно чекмедже на бюрото си и вади парчето черен метал, което е дала да преработят във връх на стрела. За това ти говоря. И какво е то? Металът, с който Каджът е убил божествата, казва Шара. Не подлежи на божествено влияние. С това парче Каджът е екзекутирал Юков, прострелял го е в главата. Трябва само да примамим Колкан навън, после някой би могъл да стреля по него с това, точно като през войната. Добре, ако приемем, че всичко, което казваш, е вярно, не е ли логично по време на войната Каджът да е имал стотици и дори хиляди от тези малки парченца метал? Е, да. Но сега само ти имаш такова? Да. Добре. Как ще го примамим? Ами... И какво ще стане, ако не го оцелим? Ами тогава... Ще трябва да си приберем стрелата, предполагам. Малагеш я зяпва с равни дози изумление и раздразнение. Нямах време да съставя план, казва Шара. Сериозно? По нищо не личи. Нямах представа, че всичко това ще се случи сега. Да, ама се случва. И да си призная... Главен дипломат. Според мен, тоя план няма да сработи. Подът под краката им се разлюлява.
Отвън викат войници. Шара и Малагеш стигат до прозореца точно на време да видят как една четириетажна сграда на десетина пресечки от тях се срутва, сякаш я събарят тежки машини. От прахоляка и от ломките се появяват силуети в лъскава стомана, вдигнали право нагоре гигантските си мечове. Достатъчно силни са да рушат сгради, ахва изумено Шара. И какво казва планът ти за тях? Пита Малагеш. Шара наглася очилата си. С какво оръжие разполагате? С обикновени арбалети плюс 5 малки оръдия за многократна стрелба. Малагеш събира палеца и показалеца си в кръгче. Навиваш ги и те изстрелват ей толкова големи снарядчета 2 пъти в секунда. По-големи оръдия нямате, така ли? Малагеш клати глава. Не. Споразумението забранява използването на преносима тежка артилерия на територията на континента. И според теб тези снарядчета ще могат ли да пробият бронята на онези? Неща. Ами, бронята им е божествена, така че... Да, но може би Колкан все още не знае за барута. Разсъждава на глас Шара, не съм склонна да поема този риск. Бих предложила да се оттеглим. Само дето онези неща се движат много бързо. А дори да се оттеглим, това няма да ни спаси от летящите бойни кораби, казва Шара. Малагеш я зяпва невярващо. Какви летящи бойни кораби? Нямам време да ти обяснявам сега. Имаме ли работещ телеграф? Малагеш клати глава. Линията замлъкна преди няколко минути. Всъщност, всичко електрическо спря да работи. Явно е от влиянието на Колкан. Не можем да се оттеглим, не виждам как ще останем тук, не можем да предупредим и Галадеш. Шара разтрива слепоочията си. Винаги съм се питала дали ще умра за страната си, но никога не ми е хрумвало, че ще умра по този начин, мисли си. Поглежда назад към отвореното чекмедже, иска и се, пълна глупост, да намери там още едно парченце черно олово. Вместо това вижда кожена турбичка. Знае какво има вътре, десетина малки бели хапчета. Хе-ме, измърморва тя под нос. Взема турбичката и надниква в нея. Ако ти хрумва нещо гениално, казва Малагеш, съветвам те да го измислиш възможно най-бързо. Шара изважда едно хапче и го вдига пред очите си. Философски камък. Опиятът, който даде на онова хлапе в полицейския арест. Да, помага ти да общуваш с божествата, но също така подсилва действието на много чудеса. И? Това е самоубийство, мисли си Шара. И? Повтаря Малагеш. Да не го направя също е самоубийство. Накрая казва с неохота. Аз знам доста чудеса. Така, крещи Малагеш. Отворете си добре ушите. Още една сграда се срива, само на няколко пресечки, и сейпурските войници се споглеждат смутено, но Малагеш продължава. Още от деца всички вие сте си мечтали да станете като каджа, нали? Представили сте си как вие водите онези битки, как вие печелите онези победи, как се къпете в славата. Е, нека ви припомня, момчета и момичета, един исторически урок. Нещо избухва близо до брега на реката. Огнена топка с диаметър 20-на стъпки се издига във въздуха между два високи бели небостъргача. Помните ли как нощта на червените пясъци се е здобила с името си? Помните ли как каджът извел опърпаната си войска от стотина освободени роби в пустинята Хадеш и се озовал лице в лице не само с божеството Вуортия, а и с 5000 бронирани континентални войни? Войни, които адски много приличали на онези там. Тя сочи към улицата, където сребристи силуети посичат хора, каруци, автомобили, сгради, всичко. Врагът ги превъзхождал многократно, на равен терен,
без абсолютно никакво стратегическо предимство за Каджа и неговите хора. Всеки нормален военачалник би стигнал до извода, че са обречени. Аз бих стигнала до извода, че са обречени. Но не били, защото Каджът извадил оръжие, заредил го със специален снаряд и стрелял право в проклетото лице на Вуортя. Почуква се с показалец по средата на челото. И веднага щом Вуортя умряла, броните на онези континентали, които били толкова дебели, толкова тежки, толкова непробиваеми и толкова магически леки, изведнъж станали точно толкова тежки, колкото биха били без магията на божеството. И армията се сринала под тежеста им. Без своето божество, онези ужасни войни били беззащитни, затиснати под стотици килограми желязо и стомана. И войската на Каджа, шайка необучени роби и фермери, които цял живот търпели издевателствата на подобни войни, се нахвърлили отгоре им и ги довършили с ножове, камъни и шибани градински инструменти. Един от крановете при новия мост се клати напред-назад като метроном, после плюсва в ледените води на Солда. Ята скорци се вият над града, пищят и чирикат. За една нощ избили 5000 мъже. Избили ги както лозар реже грозде от асма. Газели в кръв до глезените. И точно за това, момчета и момичета, наричаме онази битка нощта на червените пясъци. Шара стои в средата на двора, брои хапчета и се опитва да прецени правилната доза. Ще полудея ли? Ще се намърда ли колкан в мозъка ми да ме унищожи? Или просто ще се гътна мъртва и ще оставя хората си на произвола на съдбата? Или просто ще ми се разхлопа сърцето, както когато прекаля с чая? А сега нека ви припомня сегашното ни затруднение, казва Малагеш. Шансът определено не е на наша страна, знам. Каузата ни изглежда загубена. Но ние сме обучени войници. И имаме на своя страна правнучката на Каджа, която само преди месец отърва града от разбеснялото се изчадие на Колкан. Мечтали сте си да изживеете от минала слава, изгубени мигове от историята. Толкова ли са ниски стандартите ви? Днес вие ще творите история. Вие ще сте героите, за чийто подвиг хората ще пеят и след 100 години. Вие сте легенда. И ще се увенчаете с победа. За пълна изненада на Шара войниците надават кръвожаден вик и започват да скандират «Кумейт! Кумейт! Кумейт!» Шара поаленява като червено цвекло и мърмори под нос. «Леле мале!» «А сега заемете позиции при укрепленията», казва Малагеш, «и се целете право в тъпите очи на онези неща, чувате ли?» Може да са бронирани, но не са съвършени. Войниците надават победоносен вик и се втурват към укрепленията зад зидовете на посолството. Малагеш се приближава към Шара. Как се справих? Отлично, казва Шара. Трябва с това да си изкарваш хляба. Много смешно, казва Малагеш и надзърта през решетката на портата. Онези чудовища знаят, че сме тук. Като гледам, отделят по десетина за разрушаването на всяка сграда, на нас може да отделят и повече. Ти готова ли си? Шара се колебае. Това е 5 пъти повече, отколкото дадох на момчето в ареста. И? Нямам абсолютно никаква представа дали количеството е в право пропорционална връзка с силата на ефекта. И? Искам да кажа, че дори това да проработи, има голям шанс да умра от свръхдоза. Малагеш вдига рамене. Нищо чудно. Добре дошла в клуба на войниците. Дай да видим, ще можеш ли да свършиш нещо полезно, преди да се гътнеш, става ли? Как е възможно да? Как можеш да говориш толкова спокойно за това? Малагеш не отделя поглед от маршируващите бронирани войни. То е като плуването, казва тя.
Мислиш си, че си забравил как се прави, но после скачаш във водата и хоп, все едно изобщо не си излизал оттам. Ако ще го правиш, главен дипломат Комейт, казва тя и сочи хапчетата в шепата на шара. Действай! Защото много скоро ще разберем дали оръжията ни струват нещо срещу тези проклети чудовища. Бронираните войни се строяват в редица и тръгват към посолството с прецизността на метроном. Умопомрачително дрънчене изпълва улиците и се излива над стените. Малагеш заема позиция при първата батарея и крещи с цяло гърло. Целете се в онзи най-вдясно. Оръдията се завъртат бавно към война вдясно, който не реагира по никакъв начин. Малагеш изчаква бронираните да навлязат в обсек, после спуска рязко ръка и рева. Огън! Оръдията, картечници всъщност, изобщо не звучат като оръдия, установява шара, а по-скоро като гигантски триони в дъскорезница. Бронзови гилзи изхвърчат в неясни дъги от към задния край на картечниците и трополят по двора на посолството. Шара наблюдава напрегнато, с надеждата, че бронираният воин ще стане на кайма. Нищо подобно. Воинът забавя крачка, малки дупки и вдлъбнатини се появяват по наградника, лицето и краката. Звукът е като от кухненски шкаф, препълнен с тенджери и тигани, които се изсипват на пода, щом отвориш вратичките. Картечниците стрелят без прекъсване. Бронираният воин започва да залита върху помлените си крака и след близо половин минута непрекъснат обстрел пада на земята. Моментално ято скорци излитат от множеството пробойни в бронята му, а тя се разпада, все едно се е държала на конци. Скорци, мисли си изненадано шара. Но те са от любимите номера на Юков, воинът отзад прескача безучастно разпърчетосаната броня, сякаш смъртта на другаря му е без никакво значение. Малагеш поглежда към шара и клати мрачно глава. Безсмислено е, не спирай обстрела. Крясва обаче на хората си и те засипват с куршуми настъпващите воини, което ги забавя, но по нищо не личи, че може да ги спре. 10 бронирани, мисли си шара. Ще минат цели 5 минути, докато ги избием всичките. Войните са на 100 метра от стените на посолството. Стъпалата им дрънчат и трещят при всяка крачка. Действай, шара, крещи Малагеш. Не можем да ги удържим. Шара поглежда малките бели хапчета в шепата си. 70 метра. Действай. Проклета да съм, мисли си шара. Съдбата си проклинам от сърце. Вдига рязко шепа към устата си и глътва таблетките. Чака. Не се случва нищо. Бронираните са на 50 метра от стените. Ох, майчице, казва шара. О, не. Изобщо не действат. Нищо не. Млъква задавена. После се накланя леко напред, притиснала ръце към стомаха си, едната й ръка литва към устата. Не се чувствам. Преглъща. Ме, чувствам, сестра. Пада на колене, закашля се и започва да повръща, но от устата й не излиза полусмляна храна или стомашен сок, а цели реки от бял сняг, сякаш вътре в нея има цяла замръзнала планина, по чието склонове се спуска лавина и се излива през устата из все камъните, откъртените клони и буците тъмна кал. Един от войниците извръща отвратено поглед и възкликва. Морето да ми е на помощ. Светът се нагъва около нея като вълнички. Ярки цветове разцъфват устремно в периферното изрение. Небето е пергамент. Земята е катран. Белите небостъргачи на Баликов пламват като факли. Лелемайчице, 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 лелемайчице. Кожата й е огън и лед. Очите й горят в черепа. Езикът е твърде голям за устата й. Шара пищи цели 5 секунди, преди да се овладее. Посланик, вика Малагеш.
Добре ли си? Това са просто страничните ефекти от опията, казва си Шара. На камъните пред нея се появяват изписани думи. Това са просто страничните ефекти от опията. Какъв интересен опият, казва Шара. Но думите излизат от мънички устица, които са се появили върху ръцете й. Прекрасен опият. Ако ще правиш нещо, крещи Малагеш и думите й оформят огнени въртулки във въздуха. Направи го! Шара вдига поглед към настъпващите бронирани войни. Преброява ги и вика. 9. Знаела е защо това е важно, но причината изчезва от съзнанието й още преди викът да е отекнал. Вижда ясно, че бронираните са ходещи плетеници от множество сложни чудеса, но вътре има истински хора, принудително мобилизирани в служба на Колкан. Ала веднага щом бронята пострада безвъзвратно, вижда тя, чудото ги превръща в скурци и ги отпраща. Което определено е в стила на Юков, изтичва при укрепленията и вика на напиращите войни. Каква броня носите? На Колкан или на Юков? На кое божество служите? Те, разбира се, не отговарят. Шара започва да се смее лудежки. О, чакай! Чакай! Забравила бях! Забравила! 20 метра! Какво си забравила? Крещи Малагеш. Забравила бях, че знам свещта на Овски. Отвръща щастливо Шара. Чела съм за това чудо много отдавна. Стои с лице към взвода бронирани войни. Бостански плашила, мисли си и си припомня природата на това чудо. Всички сърца са като свещи. Фокусирай светлината на своето и тя ще премахне всички препятствия, представя си войните като метална стена пред себе си. Войните затрептяват със златна светлина като мед. После, сякаш гигантска колона от нажежен вятър преминава през тях. Войните пламват в горещо червено, размазват се пред погледа й. И внезапно на улицата се появява гигантско ято цвърчащи скурци. Издигат се в купон през каньона от сгради към небето, тъмен грамотевичен облак, от който валят кафяви и черни перца. От бронираните войни е останало плискащо се езерце разтопен метал. Само долната част на краката им е запазила формата си, пръстците им стърчат от жълто-червените вълнички като 9 чифта зарязани метални бутуши. Шара поглежда към ръцете си. Върху дланите й, с големи букви, пише «Не мога да повярвам, мамка му, не мога да повярвам, мамка му», вика Малагеш. Войниците крещят победоносно и невярващо, удрят с арбалетите си по зида на посолството. Още трима бронирани тичат по улицата към тях. Оръдията за многократна стрелба се насочват към тях и откриват огън. Войните потрепват, сякаш им е студено, но не спират. Чудесата са като формуляри, мисли си трескаво Шара. Готови и попълнени формуляри за доставка на нещо. Внасяш ги и получаваш исканото. Но не е задължително да го правиш по този начин. Можеш да ги попълваш в движение, стига да си наясно с правилата. Какво крещи тя? Пита Малагеш. Нещо за попълване на формуляри. Отговаря смутено един от войниците. Шара посочва най-левия брониран воин. Ти си човек, който носи броня. Внушава му тя, но бронята ти е направена от обикновени лъжици. Бронираният се стапя като пясъчен замък, пометен от вълна, срива се в облак от хиляди разпиляващи се метални лъжици, които дрънчат по паважа. Ново ято скорци се издига към потъмняващото небе. Шара избухва в смях и ръкопляска като дете на цирково представление. Какво, по дяволите? Казва Малагеш. Шара посочва другите двама и крещи. Лъжици. Лъжици. И те се разпиляват на лъжици като първия. Още скорци излитат, сякаш някой е съборил гнездата им.
Лесно е, крещи Шара. Сетиш ли се как става? После е лесно. Просто никога не съм мислила за това по правилния начин. Има толкова много мускули, които да използваш, просто не знаем за тях. После небето потрепва, сякаш е от хартия и някой отзад, някой много голям, току-що го е докоснал. Във въздуха се появява пулсация, която изглежда, усеща единствено Шара. Чува гласа на Колкан да прошепва тихо в ухото й: Улвос, ти ли си това? Усмивката на Шара замръзва. О, казва тя. Леле, какво? Пита Малагеш. Гласът в главата на Шара казва: Улвос, какво правиш? Защо не ни помогна? Какво става? Пита нетърпеливо Малагеш. Той знае, че съм тук, казва Шара. Колкан знае, че съм тук. Може просто да имаш халюцинации, казва Малагеш. Гласът казва: Улвос, сестро съпруго, защо се криеш от мен, от нас? Не са халюцинации, казва Шара. Едва ли мога да си изхалюцинирам нещо толкова шантаво? И какво ще правиш? Шара разтърква брадичката си. Ще трябва да си изградя свои собствени укрепления срещу тази конкретна атака. Обръща се с лице към града. Но защо ме мисли за Улвос? Усеща как нещо като ръка се пресяга към мозъка й да улови тази мисъл. Улвос, казва гласът, ти ли си наистина? И ти ли си наранена като нас? Трябва да изчисти ума си. Трябва да изчисти ума си. Заема се с физическата реалност наоколо. Бронираните войни са създания с чисто физически характеристики, затова тя променя улицата по протежение на посолството. Сейпурските войници зяпат същисано, докато павета и асфалт изчезват и я пълни с ледена вода. Вода толкова студена, че да натруши метал. Плътна панделка от мъгла се е опнала пред посолството. Двама бронирани се появяват изпод развалините на Дюкян и тръгват към тях. Оръдията за многократна стрелба дават кратък откос, после войните навлизат в реката от завихрена вледеняваща мъгла. Чува се характерното съскане на бързо свиващ се метал и войните се покриват с креш от глава до пети. При следващия откос на оръдията, броните им се пръскат като стъкло и стотици кафяви скорци литват към небето. Гласът или гласовете са два. В главата й пита: защо се биеш с нас? Нещо лошо ли си направила? Трябва да издигна бариери, мисли си Шара. Трябва да го държа навън. Информацията, осъзнава Шара, може да бъде получавана по толкова много различни канали и толкова малко канали могат да общуват помежду си, точно както антената не може да получи телеграма, както радиопредавателят не може да прочете и най-простичкия документ, макар всичко да е в крайна сметка просто информация. Човешкият мозък има ограничен брой канали, много малко антени и много малко предаватели. Ала мозъкът на Шара, дава си сметка тя, внезапно се е здобил с неограничен брой антени и предаватели и цялата информация, която доскоро е изглеждала скрита, сега се влива право в него. Шара плъзва поглед по Баликов и вижда конструкцията зад реалността, машинарията, която я поддържа, безчетните колелца, вериги и подпори, вижда колко ръждясала и аварирала е тя. Колко феноменално сложен е бил този град преди примигването, много по-сложен, отколкото би могъл да си представи обикновеният човек. Ето това е сътворил Тълхавраз, мисли си тя, преди да умре. Верига от безброй чудеса, които се трудят кротко зад колисите, заема се да построи около себе си убежище от отломките на подреалността. В очите на Малагеш и войниците Шара прилича на диригент, който ръководи невидим оркестър, виждат движенията на ръцете й, но не и невъзможно тежките късове,
които тя придвижва от едно място на друго, божествените структури, за които техните очи са слепи. Все едно скалъпваш навес, мисли си Шара, от отломките на мост. Гласът в главата й казва: «Защо бягаш от нас? Защо ни изостави, Улвос?» Шара се чуди. Какво става под дяволите? Тък му премества един голям къс да запуши пробойна, когато светът изведнъж почернява и тя вижда. Колкан стои пред нея в море от мрак, сивата му роба потрепва от невидимо течение. «Те ме затвориха», шепне Колкан. Заключиха ме, натикаха ме в едно тясно кюше на Вселената, само защото се опитах да помогна на своя народ. А после Юков дойде при мен. Дойде в килията ми и ме нарани. Нарани ме толкова много. Колкан изчезва и на негово място се появява клющав мъж с три върха шапка с звънчета и шутовска одежда, ушита от животински кожи. «Налагаше се», казва сопнато той. Гласът му е като пищенето на хиляди скорци. «Те ни избиваха. Убиваха децата ни. Хвърляха труповете им да гният в гигантски масови гробове. Трябваше да направя нещо. Трябваше да се скрия някъде». Видението избледнява. Шара се къпе в студена пот и трепери неистово. «Трябва да ги блокирам», казва си тя. «Трябва да ги блокирам». С периферното си зрение вижда как неколцина бронирани се приближават, навлизат в мъглата и замръзват. «Огън!» дава заповед Малагиш. Оръдията ги натрошват на малки парченца и улицата се изпълва с скорци. Шара изпробва с мисъл своята невидима бариера. Различава пробойните, защото, погледнато през тях, небето е като жълт пергамент. «Навън!» мисли си тя. Колкан превръща истинския свят в подобие на своя. Божественото му влияние пресътворява реалността на Баликов, привлича още божествен материал да запуши пробойните, но преди да е приключила. Колкан се появява и казва: «Ти беше по-стара от мен, единствената по-стара от мен. Аз те слушах, Улвос. Когато си тръгна, аз се оплаших и попитах паството си какво да правя. Мисля, че направих страшно много грешки, Улвос». Колкан изчезва отново. Появява се клющавият мъж с тривърхата шапка и крясва ядосано. «Търсих те къде ли не, Улвос? Само ти беше оцеляла освен мен. Имах нужда от помощта ти. Наложи се да имитирам собствената си смърт, да съсипя собствените си творения, оставих децата си да умрат. Години наред трябваше да се крия заедно с Колкан в неговата отвратителна килийка». Шара полага усилия да се съсредоточи. Юков също е жив, мисли си тя шокирано, докато запълва пробойната. Но защо се появи само Колкан, когато Волка счупи стъклото? Толкова много малки дупки, толкова много мънички местенца, през които да се промъкне той. Или те, или то, или каквото е там. Така няма да го спра, мисли си Шара. Така само се отбранявам, отлагам всичко, а Баликов гори и хора умират. Още 15 бронирани воини пристъпват в ледената мъгла и замръзват. Оръдията на Малагеш ги разкъсват. Скорци излитат като рояци мухи. Колкан се появява пред нея. Какво да правя сега? Какво да правим? После изчезва. Появява се Юков, бесен. Избий ги всичките. Избий ги заради онова, което ни сториха. Кръвосмешение, майцеубийство, горчивина и ужаси. Собственото ми потомство, собственото ми благословено дете се надига срещу нас и ни избива като овце. Нека изгорят! Нека изгорят. И тогава Шара разбира. Не, не, не е възможно. Видях само едно божество в престола на света. Чух само един глас.
нали? Трясък и дрънчене от стъпките на бронирани войни. Писък на оръдия за многократна стрелба. Писукане на милиони скорци. После небето се сгърчва като повърхността на тъмно езеро. Гласът на Колкан проехтява из целия град. Стоп! В същия миг взводовете от дрънчащи бронирани войни спират на място. Шара усеща как гигантско око се завърта да я погледне. Поглежда към улицата пред посолството. Висока закачулена фигура стои и наблюдава от 5-6 пресечки разстояние. Колкан килва глава. Ти, казва гласът му, не си Улвос. Шара трескаво се мъчи да манипулира божествената машина около себе си, опитва се да я прегрупира в движение, да защити хората си, да защити своите съотечественици. Колкан клати глава. Номерца и игрички. Въздухът потрепва. Реки от бронирани войни изникват с маршова стъпка от улички и пресечки и се строяват на булеварда, който води към посолството. Всичко е само номерца и игрички. Морето от бронирани войни се обръща към посолството и тръгва в строй. Не, прошепва Шара. Не, не, не. В същия миг усеща гигантски, настървен натиск върху защитата, която е съградила. Реката от вледенена вода започва да се разваля. Божественото й убежище скърца и стене, мозъкът й вибрира. Лудост се влива в мозъка и като вода в потъващ кораб. Тя се опитва да отвърне на удара. Аз съм като насекомо, мисли си тя, което се опитва да тласне назад спускащо се стъпало, вледеняващата вода изчезва. Улиците са залети от бронирани войни. Трима от тях мятат гигантските си мечове по зидовете на посолството. Остриетата разсичат белия камък, сейпурски войници отхвърчат скрясъци от една установка. За изненада на Шара, дребният Питри сатурашни надава тъничък боен вик, заема мястото им при оръдието и открива огън. Шара се опитва да използва свещта на Овски, но дори искра не се получава, сякаш кислородът е изсмукан напълно от въздуха. Всичко е притиска и притиска и притиска по ройни води, които всеки момент ще прелеят през дига. Ще умра, както са умрели безброй мои сънародници, мисли си тя. 1000 божествени войни напират срещу невидимите и стени. Смазана под машинарията на божественото, после един от войниците край нея надава вик. Вижте, в небето, кораби. В небето плават кораби. Шара усеща спад в натиска. Срива се на земята, задъхана и полумъртва. Надниква над зида и вижда Колкан да гледа нагоре. Явно този обрат в събитията е изненада и за него. Шара се дави в кашлица и си мисли. Не, не. Нима вече са унищожили Галадеш? След всичко това нима битката е вече загубена. Опитва се да погледне през сълзите в очите си. И с объркване осъзнава, че в небето има само един кораб. После чува гласа на друг войник. Ама той кораб под дрейлингски флаг ли плава? Малагеш казва. Знам го този флаг. Той е на крал Харквалд. Какво става мамицата му? Зигрут, казва Шара. Корабът Морнвиева, обслужван до неотдавна от 23 членен екипаж и обитаван по-настоящем от един единствен гратисчия, пори облаците и вятъра като на сън. Зигрут стои на руля, пуши лула и внася лека корекция в курса. Засмива се. Не помни кога се е смял за последно. На кораб е за пръв път от години, пуши си лулата. Полузабравено блаженство, което не е вярвал, че ще преживее отново. Няма по-голяма наслада, мисли си той, от това да плавам отново към мачтата пред него е заварен много голям пръстен. Някога към този пръстен са били вързани 23 дебели въжета, осигуряващи 23-мата членове на екипажа.
Сега от пръстена висят само краищата на 23 срязани въжета, размятани от силния вятър. Откровено казано, това е най-лесният абордаж на Зигрут за всички времена. Оказало се е достатъчно да насочи по едно оръдие към останалите кораби в армадата, да произведе по един изстрел с всяко, едва по-късно е съобразил, че този кораб едва ли е конструиран за едновременна стрелба с толкова много оръдия и че е цяло чудо, дето не се е разпаднал от тази злоупотреба. След това да изтича на палубата, докато наоколо цари хаос, да среже осигурителните въжета, да грабне руля и да наклони кораба съвсем лекичко. Усмихва се хищно при спомена за малките тъмни фигурки, които се премятат във въздуха, устремени към последната прегръдка на майката Земя. Реставраторите са заложили всичко на предположението, че Сейпур ще се окаже напълно неподготвен за обстрел от въздуха, но на свой ред не са предвидили възможността за престрелка въздух-въздух. Зигрут вижда посолството долу, вижда и реката от сребристи воини на улицата отпред, вижда и гигантската закачулена фигура, която стои в тила им. Застопорява руля по набелязания курс и слиза на бегом в трюма. Не е имал представа какво да очаква. Със сигурност не е очаквал това, но предвидливо е подготвил всички оръдия за стрелба и сега остава да внесе някои минимални корекции. Право напред, напомня си той. Започваш с челото на онази сребърна ивица и караш назад. Огън, нарежда сам на себе си Зигрут. Звукът на първото оръдие е като отсрутването на цяла планина. Залегни, крясва Малагеш, но Шара не я слуша. Обръща се към улицата, изтегля нагоре плътна стена от мек сняг и нарежда да увисне във въздуха. Първото каре бронирани войни експлодира. Макар божествената броня да е здрава и непробиваема за много неща, божествата явно не са включили в сметките си 150 мм оръдия. Шара и всички останали зад импровизираните укрепления на посолството литват назад. Метални отломки се забиват с трясък в фасадите на къщите. Шрапнели навлизат в стената от сняг, губят скоростта си и накрая се плъзват бавно към земята. Небето е почерняло от скорци. Още един гръм разтърсва небето, после трети и четвърти и пети, сякаш над главите им беснее невъобразима грамотевична буря. Силни експлозии маршируват по улицата към Кулкан, който стои скривната потъгъл глава, сякаш си казва: това е много необичайно. Всичко това е много необичайно. Зигрут наблюдава пораженията, които оръдията му нанасят на божествената армия, с задоволство. Променя леко курса на Морнвиева и насочва носа към закачулената фигура. 200 гюлета, взривени едновременно, сигурно ще вдигнат доста пушилка, мисли си. Зърва бяло здание с кристален покрив, сграда, която е виждал в стария Баликов, как са се озовали тук всички тези бели сгради. Застава при страничния парапет на палубата и мобилизира куража си. Този път едва ли ще оцелея, казва на глас. После свива рамене. Какво пък? Винаги съм мислил, че ще умра на кораб. Скача. Кристалният покрив полита към него твърде бързо. Зигрут вижда в него трептящото отражение на небето. Ръката ми, осъзнава той. Вече не ме боли, после небето се разкъсва. Шара се надига точно на време да види как търбухът на стоманения кораб разсича пошилката над тях. Миниатюрна тъмна фигурка полита от палубата му право към една от белите сгради. Колкан гледа любопитно как металният кораб се спуска към него, все по-ниско и все по-бързо. Крилете забърсват фасадите на къщите от двете страни на улицата и къртят камъни, които валят по тротуарите. Шара си дава сметка какво ще се случи. Хвърля нов слой сняг, после още един и още един и крещи. Махнете се от стените. Всички да слязат от стените.
Колкан гледа с известно изумление как носът на кораба лети право към него, смръщва чело. Светът се превръща в огън. Шара е глуха, няма, сляпа. Светът трещи, звънти, чирика, пърха с криле, а щедрата доза опият, който Шара е взела, със сигурност не помага. Чува Малагеш да пъшка някъде наблизо. Ръката ми, ръката ми. Тъпата ми ръка. Шара се надига и поглежда през портите, които са изкривени и разкъсани. В първия миг вижда само огън и дим. После вятърът бавно и нежно издухва пошилката. Сградите, магазините, къщите по булеварда, водещ към посолството, до една са все едно срязани през средата. Носещи дървени гради и части от гостни стаи висят над оголените основи. Самата улица е раздробена, прилича на димяща канавка, пълна със ситен камънак. Скорци са кацнали по первазите на прозорците, по тротуарите и мълчаливо наблюдават. Нещо. Колкан стои в средата на улицата, леко приведен, робите му се развяват като дрипи в пошилката. Не, мисли си тя. Не е Колкан. Изправя се, вади от джоба си стрелата от черно улово и тръгва с накуцване по улицата към смълчаното божество. Заболяте, нали? Вика му. Божеството не отговаря. Не си се сблъсквал преди с разрушителния потенциал на нашата модерна епоха, казва тя. Може би модерният свят не те харесва, точно както ти не харесваш него. Божеството вдига глава да я погледне, но извън това не прави нищо. Можеш да продължиш битката, предполагам. Но мисля, че дълбоко в себе си не го искаш. Този свят вече не те иска. Нещо повече, ти не го искаш. Божеството казва гневно. Аз съм болка. Шара застава пред него и казва: и удоволствие също. Божеството се поколебава, после казва: аз съм справедливост. И корупция. После предизвикателно. Аз съм ред. Ти си хаос. Аз съм ведрост. Ти си лудост. Аз съм дисциплина. Ти си бунт. Разтреперано от ярост, божеството казва: аз съм Колкан. Шара клати глава. Ти си Юков. Божеството мълчи. Макар да не вижда очите му, Шара знае, че са вперени в нея. Юков е симулирал смъртта си, нали? Казва Шара. Видял какво се случва с континента, затова решил да фалшифицира смъртта си, скрил се и пратил тук свое копие. В крайна сметка той бил божеството на измамата. Старите текстове казват, че се скрил в стъклото на прозорец, но ние не знаехме какво означава това, или поне аз не знаех. До днес. Докато не видях затворническата килия на Колкан, прозрачно стъкло на прозорец. Божеството скланя глава. Сякаш трепери леко. После посяга и сваля качулката си. Колкан е суровият мъж, направен от глина и камък. Юков е клющавият, вечно засмян мъж с кожи извън чета. Двамата в едно, двете божества вплетени едно в друго, набутани едно в друго, споени в една личност. Главата на Колкан с разкривеното лице на Юков, стърчащо потъгъл от врага на Колкан. Една ръка от едната страна, раздвоена ръка с два стиснати юмрука от другата, два крака, но единият с две стъпала. Съществото се взира в нея с неясен, умопомрачен поглед, нестабилно, изтързано подобие на човек. После лицата му се набръчкват и то започва да плаче. Двете усти пищят на два гласа. Аз съм всичко. Аз съм нищо. Аз съм началото и краят. Аз съм огънят и водата. Аз съм светлината и мракът. Аз съм хаосът и редът. Аз съм животът и смъртта. Обръща се към разрушените сгради на Баликов. Чуйте ме,
Чуйте ме, както ви слушах аз. Ще ме чуете ли? Просто ми кажете какъв да бъда за вас. Кажете ми. Моля ви, просто ми кажете. Моля ви. Ясно, казва Шара. Затворническата килия е била предназначена единствено за Кулкан, нали? За да се скрие там, Юков трябваше да се превърне в Кулкан, казва божеството. Запушва с ръце ушите си, сякаш да се спаси от непоносима врява. Твърде много неща, твърде много и едновременно. Трябваше да бъда твърде много неща. Трябваше да служа на твърде много хора. Твърде много, твърде много. Светът е прекален. Поглежда умолително Шара. Не искам повече да правя това. Шара свежда поглед към малката черна стрела в ръката си. Божеството проследява погледа й, кимва и казва с двете си усти. Направи го. Въпреки всичко Шара се колебае. Направи го, повтаря божеството. Така и не разбрах какво всъщност искат. Така и не разбрах какъв им трябвам. Смъква се на колене. Направи го. Моля те. Шара минава зад божеството, навежда се, опира черното острие в гърлото му и казва. Съжалявам. Благодаря ти, отвръща божеството. Шара подпира с другата си ръка челото му и дръпва острието настрани. Божеството изчезва на мига, сякаш никога не го е имало. Трясък и стонове изпълват въздуха, стотици бели небостъргачи се сриват, безчет скорци излитат списъци. Каквото посееш. Добрият историк пази миналото в главата си и бъдещето в сърцето си. За изгубената история, доктор Ефрем Пангуи. Шара лежи във ваната с топла вода в тъмната стая и се опитва да не мисли. Снежно-бялото бельо лепне по кожата й. Очите й са превързани с бинт, който да спира светлината, ала въпреки това пред вътрешния й взор избухват изблици от цветна светлина и ярки думи, а главата й още кънти с пулса на чудовищна мигрена. На моменти искрено съжалява, че не се е гътнала мирно и кротко, не е очаквала философският камък да я възнагради с такъв адски махмурлук и халюцинации. Дава си сметка, че трябва да е благодарна и за малкото медицинска помощ, която получава. Болниците в Баликов преливат от ранени и осъкатени хора. Единствено тук, в лазарета на губернаторския щаб, има място за Шара и нейните другари. Чува да се отваря врата, после и нечии тихи стъпки. Шара се надига и пита с предрезгавел глас. Колко? Влезлият сяда бавно на стола до ваната. Колко? Повтаря Шара. Гласът на Питри. Надхвърлихме 2000. Шара затваря очи под превръзката. Усеща горещи сълзи да пълзят по бузите й. Генерал Ноор казва, че тази бройка, въпреки всичко, е добра новина. Толкова много от Баликов бе разрушено. Е, имам предвид онази част от Баликов, която си беше тук и преди да се появят небостъргачите от стария Баликов. От друга страна, почти всички нови сгради се сринаха, когато вие убихте Колкан. Не беше Колкан, казва дрезгаво Шара. Но карай по същество, моля те. Е, ами, генерал Ноор твърди, че 2000 жертви са малко, предвид мащаба на разрушенията. Според него, вие сте отклонили вниманието на Кол. На божеството, забавили сте го и това е дало на града време да се евакуира. А и ако съм разбрал правилно, немалка част от хората са били преобразени в птици. Няколко часа след смъртта на божеството започнаха да се връщат към човешката си форма. Бяха объркани, измръзнали и... съвсем голи. Сериозно? Да. Хълмовете около Баликов изведнъж се напълниха с стотици голи хора. Измръзването се очерта като проблем, но вече успяхме да ги съберем и да им раздадем дрехи.
Ноор пита дали имате обяснение за случилото се. Това е един от любимите трикове на Юков, трик с масово действие, казва Шара. Когато искал да скрие някого, той го превръщал в ято с курци. Предполагам, че за да спаси хората от наказанията на Колкан, Юков е прострял тази защита над тях. Вместо да пострадат, те просто са се издигали в небесата като птичи ята. Как са загинали толкова много хора? Питри се изкашля. Повечето са били затиснати от срутили се сгради, но останалите са загинали по време на евакуацията, която е приличала повече на масово бягство. Жертвите са били стъпкани от тълпата. Каква неутрална дума жертви, мисли си Шара. И колко ли е приятно да си седиш на бюрото и да отмяташ човешкия живот като статистика? Това е трагедия, Питри, казва тя. Ужасна, чудовищна трагедия. Е, да, но... Онова си беше техният бог, нали така? И правеше онова, което те бяха поискали от него, нали? Не, казва Шара. После добавя и да. Генерал Ноор си дава сметка, че възстановяването ви ще е по-скоро душевно, отколкото физическо, но... Все пак ме помоли да ви питам за някакви подробности. Повишили са те, Питри. Поздравления. Питри се изкашля отново. Неудобно му е. Нещо такова, да. Вече съм асистент в кабинета на областния губернатор. Най-вече защото почти всички служители в посолството и в щаба на градския губернатор са неразположени. Ти се държа много храбро по време на битката. Заслужил си повишението. Как е Малагиш? Стабилна е. Ръката й. Не можаха да я спасят. Била е буквално смазана. Но пък поне е лявата, а не дясната. Шара изтенва. Малагиш се държи обаче, продължава Питри. Настоява да пуши в болницата, докарва персонала до истерия. Не ги слуша и толкова. Зигрут обаче, Шара се напряга. Моля те, мисли си тя, само не той. Шашнал е докторите. В какъв смисъл? Ами, първо с това, че изобщо е жив, казва Питри. И докато вадели стъклата, килограм и половина стъкло, забележете, и шрапнелите от раните му, лекарите открили. Чува се шумолене на хартия, която Питри вади от джоба си. Списък. Открили 4 върха на арбалетни стрели, 1 куршум, 5 стрелички. Това ще да е нещо екзотично, предполагам. Доколкото знам, само племената използват такива. От Кивос, мисли си Шара. Тогава му казах, че трябва да отиде на лекар и 6 зъба, акулски вероятно. Лекарите смятат, че всички тези неща са му останали от наранявания, случили се доста преди тази битка. Да, знам. Но той ще се оправи, нали? Да. Е, сигурно ще трябва да полежи в болницата, но иначе, да. Не е за вярване, но изглежда ще се възстанови напълно. Освен това, изглежда доста. Весел. Весел? Зигрут? Да. Попитаме как съм. После ми даде пари и ми заръча да осигуря. Питри се изкашля отново. Нощна жена. Шара клати глава. Ейха! Оставяш света на самотек за няколко дни и всичко започва да се променя. Извинявам се, че пак ви питам, казва Питри. Но генерал Ноор настоя да науча от вас възможно най-много за въпроса с божеството или божествата, или... Тя не отговаря. Обляга се бавно назад във ваната. Дори да не сте стигнали до окончателни заключения. Дори ако разполагате само с догадки за случилото се, той без съмнение ще се радва да ги научи. Шара въздъхва.
Ако можеше водата да отмие спомените ми, мисли си тя. Да ги отмие до край, разказва накратко теорията си, че Юков се е криел заедно с Колкан в стъклото на прозореца. Подозирам също, че именно той, Юков, е потопил престола на света под земята, за да опази скривалището си. Но точно преди да го направи е изпратил при Каджа свой фамилиар, може би мховост в собствения си образ, да се предаде. Него е екзекутирал Каджът и когато това станало, Юков прерязал конците на много свои божествени създания, зарязал творенията си на произвола на съдбата. Седничката цел всички да си помислят, че наистина е мъртъв. Тогава защо е направил всичко това сега? За отмъщение предполагам, казва Шара. Юков бил много весело божество, докато не го е досъж. Тогава ставал страшно отмъстителен. Юков знаел, че Каджът притежава оръжие, срещу което той е безсилен, затова явно е решил да чака, докато заплахата отмине и тогава да се появи отново. Мога само да гадая как е смятал да осъществи завръщането си. Може би е създал канал за връзка с всеки, който положи сериозни усилия да се свърже с някое от божествата. Ако не е друго, това би обяснило как се е свързал с Волка Вутров. Но както вече казах, мога само да гадая. Съмнявам се обаче, че е предвидил страничните ефекти от сакилийничеството си с Колкан. Това, че са се слели? Да. Онова обезобразено същество, с което разговарях, каза, че затворът е бил направен само за Колкан. След като се самонастанил в килията му, Юков бил бавно, но сигурно споен с Колкан, един вид абсорбиран от него, асимилиран. Двамата били коренно различни – хаос и ред, сласт и въздържание. В крайна сметка, именно Юков убедил останалите божества да затворят Колкан. Крайният резултат бил обърканото, налудничаво същество, което ме помоли да го убия. Ноор иска да му потвърдя, че други божества няма да се появят. Мога единствено да потвърдя, че никой не знае къде се намира Улвос, която по-настоящем е единственото оцеляло божество. Но нея никой не я виждал от близо 1000 години, а и не мисля, че тя би била заплаха за някого. Улвос не е показала никакъв интерес към човечеството след изчезването си, а е изчезнала много преди да се роди Каджът. И бихме искали също така да потвърдим, че силите, които употребихте под въздействието на философския камък, не могат да бъдат наподобени. Че това няма да се повтори. Тук не мога да съм толкова сигурна. Но не вярвам някой да го повтори. Континентът бавно, но сигурно се отърсва от божественото, което означава, че философският камък ще дава достъп до все по-малко сила. И това е било достатъчно, така ли? По времето, когато континентът е бил на върха, гълташ шепа хапчета и се здобиваш с богоподобна сила. Шара се подсмихва. В случай, че си забравил, божеството едва не ме смаза като нахална муха, щом привлякох вниманието му към себе си. Силите ми определено не бяха богоподобни. Но иначе, да, наистина е ставало по този начин. Има писмени свидетелства за жреци и дякони, които вземали големи количества философски камък и правили невиждани чудеса. И често малко по-късно умирали. Плъзва ръка по челото си. Откровено казано, почти им завиждам. Питри се умълчава. После казва, вестниците в Галадеш. Пишат, че сте ге, недей, прекъсва го Шара. Но вие сте в центъра на... Не искам да слушам. Те представа си нямат какво означава това. Не трябва да празнуват, а да скърбят. Да, повечето загинали са континентали. Да, пак континентали бяха хората, които, объркани и подведени, освободиха своя континентален бог и го помолиха да ни нападне.
Ала преди тази катастрофа многократно ме молиха Сейпур да помогне на континента по един или друг начин. Боя се, че вече е било твърде късно, когато тези молби стигнаха до мен. Но получих предупреждение, че това ще се случи, и вместо да взема мерки, предпочетох да се вслушам в политиката. Ноор твърдо е решил да помогне на оцелелите, главен дипломат. Сейпур ще помогне на Баликов да оцелее. Да оцелее, повтаря Шара и се потапя още малко във водата. Да оцелее, и после какво? Вода изпълва ушите й и се плисва по лицето й, ала въпреки това й се струва, че чува гласа на Ефрем Пънгуи, един мъртвец сред хилядите, но неговата смърт ще я преследва до края на дните й, в това Шара е сигурна. 3 дни по-късно Шара обикаля съвземащият се град заедно с комисията, назначена от генерал Ноор. Бронираната кола тресе и занася по изровените улици, което е особено неприятно за Шара и нейното упорито главоболие. Носи тъмни очила, защото ярката светлина все още я дразни. Лекарите са и казали, че увредата може да се окаже постоянна. Шара е приела тази новина неочаквано леко. Погледнах неща, които не бива да се виждат и явно ще трябва да платя цената. Уверявам ви, че това не е необходимо, казва генерал Ноор, настръхнал от неодобрение. Държим нещата под контрол. А вие трябва да си почивате, главен дипломат Комейт. Като главен дипломат на Баликов, отговаря тя, мой дълг е да се интересувам от добруването на поверения ми град. Ще ходя където си искам. А трябва да се погрижа и за някои неща от лично естество. Видяното и къса сърцето, родители и деца, целите бинтовани, полеви болници, препълнени с пациенти, сковани на бързо бараки, редици дървени ковчези, някои от тях съвсем малки. Ако бях разкрила волка по-рано, мисли си Шара, всичко това можеше да не се случи. Точно като при примигването, казва тя. След примигването е било точно така. Предупредихме ви, тихо казва Ноор при един полеви лазарет, че гледката няма да ви хареса. Това и сама го знаех, казва Шара. Но съм длъжна да го видя. Има и светлина в тунела. Получаваме доста местна помощ. Ноор сочи към отделение на полевата болница, където работят гологлави и боси континентали с светло-оранжеви роби. Тези хора обсъдиха канцелариите ни и в много случаи взеха нещата в свои ръце. И нека кажа, че помощта им е безценна, истински дар. Дават ни глътка въздух, докато чакаме още помощ от Галадеш. Една от олвощанските монахини, ниска набита жена, се обръща към Шара и се покланя дълбоко. Шара отвръща с поклон и осъзнава, че плаче. Госпожо главен дипломат, казва Ноор стреснато. Вие искате ли да ви върнем в посолството? Не, не, казва Шара. Не, всичко е наред. Отива при олвощанката, покланя се и казва. Благодаря ви от сърце за това, което правите. О, то не е нищо, отвръща монахинята с мила усмивка. Очите й са големи и с необичаен червеникаво кафяв цвят, като кихлибар. Не плачете, моля ви. Защо са тези сълзи? Просто. Толкова е хубаво, че сте дошли, макар никой да не ви е молил за помощ. Напротив, помолиха ни, отвръща жената. Страданието ни повика. Трябваше да дойдем. Моля ви, не плачете така. И хваща Шара за ръката. Шара усеща нещо сухо и ръбато в шепата си. Бележка. Все пак ви благодаря, казва Шара. Благодаря ви от сърце. Жената се оттегля с поклон, а Шара се връща при Ноор и неговите хора от комисията. Когато остава сама, бръква в джоба си и вади бележката,
която й е дала жената. Познавам приятел на Ефрем Пангуи. Ще ви чакам пред портите на губернаторския щаб до вечера в 9 и ще ви заведа при тях. Шара отива при един лагерен огън и хвърля бележката в пламъците му. Въздухът извън стените на Баликов е студен, но не колкото преди. Шара гледа малкото облаче пара пред устата си и изведнъж осъзнава, че иде пролет. Сезоните не се трогват от нищо, дори от смъртта на божество. Звездният светлик смекчава очертанията на хълмовете оттатък, стените на губернаторския комплекс. Луната е бяло петънце зад облаците, шосето – панделка с цвят на кост. Откъм мрака долита звук на стъпки. Шара вдига поглед да се увери, че пазачи няма. «Там ли сте?» – пита тя. Отвръща и шепот. Насам, пламък на свещ потрепва в края на гората, после бързо изчезва от погледа й. Човекът със свеща сваля качулката си и отдолу лъсва светлото петно на бръсната глава. Шара тръгва натам и скоро различава чертите на жената с оранжевата роба от полевата болница. «Коя сте вие?» – пита Шара. «Приятел», – отвръща жената. Дава знак на Шара да се приближи още. «Благодаря ви, че дойдохте. Сама ли сте?» «Да». «Добре. От тук ще ви водя аз. Моля ви да вървите плътно до мен, защото малцина са минавали по този път, а той може да бъде опасен. При кого ме водите?» «При друг приятел. Виждам, че имате още много въпроси. Познавам един, който би могъл да отговори на част от тях». Обръща се и повежда Шара през гората. Петънца, лунен светлик пълзят по раменете на жената. «Нещо друго можете ли да ми кажете?» «Мога да ви кажа много неща», казва жената. «Но те няма да ви помогнат». Подразнена, Шара млъква, решила да следва мълчаливо водачката си. Пътят завива, лъкатуши, обикаля. Шара започва да се пита дали е било разумно да се съгласява на среща извън губернаторския комплекс. Миг по-късно си дава сметка, че гората е много по-голяма от очакваното. Теренът започва да се изкачва. Двете внимателно прекосяват каменисти дълчинки, румонящи върху бели камъни поточета, борови горички. «Кога са засадили борове тук?» мисли си Шара. Задъхала се и дъхът й образува големи облачета пара. Прехвърлят билото на каменисто възвишение и пред тях се открива снежен пейзаж. Аз тъкмо си помислих, че времето се затопля. «Какво е това място?» Без да се обръща, жената й махва да продължи напред. Босите й крака оставят следи в снега. Спускат се по замръзнали хълмове, прекосяват замръзнала река. Светът е като алабастър, безцветен свят, където лунна светлина и лед се завихрят и пресичат на черен фон. Ала право напред ярко-червен огън плъмти в една борова горичка. «Това го знам», мисли си Шара. «Чела съм за това». Влизат сред боровете. Около големия огън са наредени стволове като пейки, на каменна плоча, върху пън, са подредени малки каменни чашки и грозноват метален чайник. Шара очаква, че някой ще ги посрещне, ще се появи иззад някое дърво, например, но на полянката няма никого. «Къде са?» – пита тя. «Къде е приятелят, с когото трябваше да се срещна?» Жената отива при каменната масичка, взима чайника и налива две чашки. «Не са дошли още ли?» пита Шара. «Тук са», казва ловощанката. После съблича робата си. Гърбът й е гол. Под робата не носи нищо, освен поличка от кожи. Обръща се и подава на Шара една от чашките. Тя е топла, сякаш се е гряла на открит огън. Но чашата не беше при огъня, беше в ръката на тази гола жена, при това съвсем за кратко. Мисли си Шара. «Пи», казва жената. «Стопли се». Шара държи чашата,
но не отпива. Вместо това гледа подозрително жената. «Не ми ли вярваш?» пита тя. «Не те познавам». Жената се усмихва. «Сигурна ли си?» Светлината на огъня се отразява в очите й, които греят като ярко-оранжеви скъпоценни камъни. Дори след като жената се отдалечава от огъня, лицето й остава огряно от мека, треперлива светлина. Светлина в мрака. «Не», мисли си Шара. «Не, не, не може да бъде Олвос», прошепва тя. «Какво умно момиче», казва жената и сяда. «Как?» заеква Шара. «Как?» «Още не си отпила», казва Олвос. «Трябва да опиташ. Вкусно е». Тотално объркана, Шара отпива от каменната чашка. «Божеството е право. Отварата е топла, уханна, изгрява приятно стомаха й». С миг закъснение Шара осъзнава, че... «Чакай! Това чай ли е?» «Да. Сирланг от Сейпур. Много го харесвам. Макар че е адски трудно да се намери от добрия». Шара свежда невярващ поглед към чашата си, после поглежда към огъня и към гората около себе си. Накрая успява да каже: «Но... но аз мислех, че си си тръгнала». «Тръгнах си», казва Олвос. «Огледай се отново. Да виждаш Баликов?» «Не. Тръгнах си и съм доволна, че си тръгнах. Приятно е да съм тук, насаме с мислите си, далече от целия онзи шум». Шара мълчи и си мисли: «Възможно ли е, след като преживях толкова много, да съм влязла право в капан?» «В момента се питаш», казва Олвос, «дали не съм те довела тук, за да си отмъстя». Шара не успява да скрие тревогата си. «Е, тръгнах си, вярно, но все още съм божество. И това е моето място». Олвос потупва дънера, на който седи. «Това не мога да го загубя. А онези, които идват при мен тук, те не могат да скрият сърцата си от погледа ми». «Ти се чудиш, Шара Комейт, правнучка на Авшакта си Комейт, последния кач на Сейпур, дали не съм те подмамила далече от континента, за да те хвана сама и да те убия, да те убия заради престъпленията на семейството ти, заради собствените ти престъпления, за безчетните щети, които нанесохте със своите войни и закони». Очите на Олвос светят ярко като два огнени кръга, скрити наполовина под клепачите й. После огънят в очите й потъмнява. Но това, както се казва, би било глупаво. Изключително глупаво и безполезно. И съм до някъде разочарована, че ме подозираш в подобни намерения. В крайна сметка, нали предпочетох да напусна света, когато континентът реши да се превърне в империя? Не само защото беше нередно, а защото беше и късогледо решение. Времето си има начин да струпва безобразията върху главите на онези, които са ги извършили. Дори те да са божества. Шара все още се опитва да осмисли случващото се, но Олвос е толкова различна от обобщения образ на божество, който си е създала, че мислите й се разбягват. Олвос се държи не като божество, а като шивачка или рибарска съпруга. Затова ли си напуснала континента? Защото не си била съгласна с великото разширяване. Олвос вади дълга тънка лула. Тиква чашката й в пламъците на огъня и дръпва няколко пъти да я разпали, като междувременно наблюдава Шара, сякаш се чуди що за компания би открила в нейно лице. «Прочела си бележките на господин Пангуй, нали?» «Да, да. Ти откъде?» «Значи знаеш, че според него божествата не винаги са следвали само собствените си приумици. Той, изглежда, е вярвал, че е имало нещо като подсъзнателно гласуване». «Доста груб термин», казва Олвос. «Но не и съвсем неточен. Ние сме, или бяхме, божества Шара Комейт.
ние извличахме сила от сърцата, умовете и вярата на своя народ. Ала щом черпиш сила от нещо, пред същото това нещо си безсилен. Олвос очертава с лулата си полукръг в пръста. Хората вярват в Бог, довършва кръга, а Богът им казва в какво да вярват. Това е кръговрат, като водата, която се влива в океана, оттам се изпарява в небето, превръща се в дъжд, който пада на земята и тръгва отново към океана. Но има и разлика, и разликата е в това, че идеите имат тежест. Те имат инерция. Родили се една идея, тя започва да се разпространява и да расте, става все по-тежка и по-тежка, докато не повлече и самото божество. Олво се взира в огъня и чисти с палец и показалец полепнала по лулата пръст. «За какви идеи говориш?» – пита Шара. За пръв път го забелязах в нощта на събора. Усещах в себе си идеи, мисли и натиск, които не бяха мои. Правех разни неща не защото исках да ги направя, а защото чувствах, че трябва да ги направя. Сякаш бях герой в приказка, която пише някой друг. В онази нощ и аз като другите божества избрах да се обединим, да създадем Баликов и да заживеем в мир, така поне го виждахме тогава. Ала онова усещане ме разтревожи дълбоко. Тогава как си успяла да си тръгнеш? Пита Шара. Ако си била обвързана към желанията на своя народ, как са се съгласили те да те пуснат, да изоставиш света им? Олвос я стрелва с презрителен поглед. Не можеш ли сама да се сетиш? Освен ако, казва Шара, твоите хора не са те помолили да си тръгнеш. Точно това направиха. Но защо? Е, аз си мислех, че съм се справила доста добре с тях, казва Олвос с нещо като гордост. Поглежда чашата на Шара. Всичко ли успя да изпиеш? Ами? Да, леле. Олвос клати глава, цъка с език и налива още чай. С толкова чай и кон от мъртвите можеш да върнеш. Както и да е, ако гледаш съвестно на работата си, а ти, като един вид политик, вероятно разбираш какво имам предвид, та, ако се справяш наистина добре, хората ти постепенно се научават да се справят и без теб. Много бързо установих, че не е редно да говоря на хората си от високо, а е по-добре да сляза при тях, да бъда с тях рамо до рамо, да им показвам как се прави едно или друго, вместо само да им го казвам. Подтикнах ги сами да постъпват по този начин помежду си, един към друг, че не им трябва книга с правила какво да правят и какво не, че е достатъчно да се водят от собствения си опит. И когато започнах да усещам онова, онази инерция в себе си, онези идеи, които ме дърпаха и тласкаха, заплашваха да ме повлекат със себе си и да повлекат всички останали заедно с мен. Тогава се допитах до най-близките си последователи и те просто. Олво се усмихна доволно, злорадо дори, но и с някакви отломки от прежна изненада. Те просто казаха, че вече нямат нужда от мен. Шегуваш се? Не, казва Олвос. Отношенията на човечеството с Божественото са отношения на взаимна изгода и в онзи момент ние заедно взехме решението да се разделим. Но еманципацията на човечеството, възприемането на определен светоглед, начин на мислене, който да следваш самостоятелно, без божествени насоки. Това не винаги дава добри резултати. Клати глава. Бедният Колкан. Той така и не разбра нито себе си, нито своите хора. Той ми говори, казва Шара. Каза ми, че е разчитал на теб в някаква степен. Да, тъжно казва Олвос. С Колкан бяхме първите две божества. Ние първи се досетихме как точно сработва системата. Но на Колкан винаги му беше някак по-трудно да ръководи своето представление. Склонен бе да се вслушва твърде много в хората си,
позволи им да му казват какво да прави, а аз го гледах отдалече как сяда и ги слуша търпеливо. Както им казах, преди да си тръгна, всичко това щеше да свърши зле. Значи, според теб, Колкан не носи цялата отговорност за стореното от него. Улвос сумти. Хората са странни, Шара Комейт. Те ценят наказанията, защото според тях наказанията са признание за значимостта на собствените им действия, за собствената им значимост. Така де, никой не те наказва за нещо незначително. Вземи колкащаните, например, те си мислят, че предназначението на света е да ги посрамва, да ги унижава, наказва и изкушава. Всичко се върти около тях, всичко. Да, светът е пълен с гадни неща, болезнени неща, но пък се върти само и единствено около тях. А Колкан просто им даде онова, което искаха. Това е лудост. Не, това е суета. И аз гледах отстрани как същата тази суета насочва божествата по пътеки, които щяха да доведат тях и народите им до разруха. Суета, която аз предвидих и за която ги предупредих, но те предпочетоха да не ме чуят. Тази суета не е нещо ново, госпожице Комейт. И не е изчезнала само защото божествата вече ги няма. Не, тя просто се премести другаде. В Сейпур, това имаш предвид, нали? Улвос поклаща глава, но не става ясно дали това е знак за отрицание или потвърждение. Сега обаче се намираме в повратен момент, повратна точка в историята, когато или ще се вслушаме в суетата си и ще продължим по същия път, или ще изберем една съвсем нова пътека. И си дошла при мен да ти помогна в това, пита Шара. Е, отвръща Улвос, не ти беше първият ми избор, но... Нещо в огъня изпуква силно, литват искри, танцуват за кратко във въздуха, после угасват със съскане в разкалената почва. Свързала си се с Ефрем, нали? Казва Шара. Да. Отишла си при него край реката, докато е рисувал, и сте разговаряли. Направих и доста повече, признава Улвос. От време на време се намесвам, Шара Комейт. Е, може би това не е точната дума. Намесвам. Подбутвам нещата по-скоро. Що се отнася до Ефрем, на него му помогнах малко с проучването, подсказах му коя посока ще е най-плодотворна, наглеждах го от време на време. Ефрем би дал мило и драго да си поговори с теб, както го правя аз сега. Без съмнение. Той беше толкова умно, толкова състрадателно създание. Дълго време се надявах, че ще намери начин да отклони от себе си недоволството, което пораждаше с присъствието си. Но явно съм грешала. Излиза, че един толкова стар гняв може да бъде изкоренен единствено чрез насилие. Макар още да тая надежда, че рано или късно ще успеем да надмогнем това. Шара допива втората си чаша чай и се сеща за нещо, което я е направило впечатление, когато е прочела дневника на Ефрем за пръв път. Ти ли си оставила на бюрото му писмата на онзи войник? Познавах Ефрем и ми се стори много странно, че е могъл да пропусне нещо толкова важно. Улвос кимва с изопнато лице. Аз бях. И това може да се окаже най-голямата ми грешка. Надявах се, че Ефрем ще долови колко опасни могат да са онези писма. Но не стана така. Вместо да запази информацията за себе си, той сметна, че трябва да я сподели с всички. Той не умееше да пази тайни. Смяташе, че истината, цялата истина, трябва да бъде разгласена. Това беше най-голямата му добродетел и най-голямата му грешка. Но... кое в онези писма е било толкова важно? Пита Шара. Черното олово? Улвос оставя лулата си. Не, не. Е, това също, но... Нека те попитам нещо, госпожице Шара Комейт.
Не си ли се питала как се е здобил твоят прадядо с черното олово? Провел е опити върху домашния си джинифрит. Нали така? Да, вярно е, казва Улвос. И все пак шансовете да създаде подобен материал са пренебрежимо малки, не мислиш ли? Шара търси отговора сред онова, което е запомнила от писмата, но не открива нищо. Не смяташ ли, бавно пита Улвос, че създаването на черното олово прилича на чиста проба вълшебство? Думата размества едно камъче в ума на Шара и то цопва в морето на мислите й. Ефрем беше написал: «Не знаем много за Каджа. Не знаем дори коя е била майка му, а не всички са били способни да правят чудеса», добавя Улвос. Лек вятър се заиграва с боровете, разгаря пламъците на огъня. Из дневника на Ефрем, слугите джинифрити оправяли леглата на господарите си, сервирали им храна, вино. Не ми се мисли как биха реагирали хората, ако се разкрие, че каджът е бил обгрижван по такъв начин. Голяма цепеница се обръща в огъня като кит в океана. От разговора и с Юков, собственото ми потомство, собственото ми благословено дете се надига срещу нас и ни избива като овце. Снежинки се сипят бавно и умират мълчаливо в пламъците. Благословените бяха герои, бяха легенди, Шара Комейт, тихо казва Улвос. Деца с божествен произход, с които целият свят се съобразяваше. Силен световъртеж затиска Шара. Ти твърдиш, че причината никой да не се сети коя е майката на Каджа, замислено добавя Улвос, е, че никой никога не би повярвал на подобна догадка. Казваше се Лиша, тихо обяснява Улвос. Като дете на божество, тя сама по себе си беше доста силна. Ала беше и сладорана, добросърдечна, тиха, не твърде умна, но готова да помогне всеки му. И най-вече на баща си. Дръпва силно от лулата си. Жреците на Юков искаха да си осигурят подкрепа в Сейпур, защото именно Сейпурската царевица и грозде осигуряваха благосъстоянието на Юкощан. И така Юков предложи да даде дъщеря си под наем. Изразът явно не й харесва, защото лицето й се изкривява от отвращение. За известно време на онзи сейпурски големец, който би им бил най-полезен за тази цел. В офертата нямаше нищо сексуално. Не, щерката на Юков просто трябваше да служи на онзи тип. Ала скоро се случило нещо, което Юков не бил предвидил. Лиша и избраният сейпурец се влюбили. Пазили го в тайна. Тя останала при него като прислужница. Шара долавя студения гняв, който се надига у Улвос. А когато тя родила, произходът на детето бил толкова опасен и толкова ужасен, че го скрили и от самото дете. На Шара и прилошава. Каджът, прошепва тя. Да. Баща му починал, когато детето било още малко. Така и не му казали, че божествената прислужница в къщата им била негова майка. Той, струва ми се, бил закърмен с омраза към божественото, а майка му, понеже беше мекосърдечна и не твърде умна, не е искала да го разстройва. После се случило онова в Малидеж. Нещо горещо пада в снега и угасва със съскане. Не е дошло от огъня, осъзнава Шара, а е гореща сълза, стекла се по лицето на Улвос. И авшакта си Комейт решил, че трябва да се направи нещо. Улвос се опитва да продължи, но напразно. Значи е изтезавал собствената си майка, казва вместо нея Шара, за да открие как се убиват божества. Улвос кимва мълчаливо. И макар сам да не подозирал какъв е произходът му, именно поради него, поради факта, че е благословен, съумял да създаде нещо, с което да отхвърли господството на континента. След като убил презряната си домашна прислужница, разбира се.
Шара затваря очи. Истината е толкова страшна, че едва не я сломява. Толкова отдавна живея с този товар, казва Лвос. Можех само да намекна за това на господин Пангуи, но не съм го споделяла в прав текст с никого. Сега ми олекна, като го изрекох на глас. Олекна ми да споделя с някого какво се случи с милата ми дъщеря. Твоя дъщеря? Значи двамата с Юков. Той беше изключително очарователен мъж, признава Улвос, и макар да долавях лудостта в него, не устоях на чара му. Разбирам, казва Шара. Юков беше и умен, освен това, и бързо се сети как стоят нещата, когато каджат нахлу на континента. Разбра, че благодарение на собствената си горделивост и арогантност е подписал смъртната присъда на континента и на останалите божества. Преди да се скрие при Колкан, последният му акт на отчаяние и горчивина бе да използва фамилиар и да уведоми страховития завоевател за истинския му произход. Ясно, казва Шара. След като убил Юков, Каджът изпаднал в дълбока депресия и буквално се пропил до смърт. Горчивината ражда горчивина, казва Лвос. Срамът ражда срам. Каквото посееш, това ще пожънеш, казва Шара. И каквото пожънеш, това ще посееш. Лвос се усмихва. Ласкаеш ме с този цитат. Усмивката й се стопява. Толкова отдавна живея с това знание. И през всичките тези години знаех, че равновесието на силите в този свят, в този храбър нов свят на политика и машини, се крепи на лъжи. Сейпур и континентът се мразят взаимно, слепи за факта, че всеки от тях е продукт на другия. Мислят се за отделни, а са свързани неразривно. Когато се появи Ефрем, реших, че е време тайната да излезе на бял свят. Но ти си даваш сметка какво означава това? За теб, нали? Шара чува ясно и грамовно всеки свой дъх, всеки удар на сърцето си. Усеща пулса си в слепоочията и зад ушите. Да, казва тя отпаднало. Означава, че аз и моето семейство. Огънят е толкова горещ, че очите й пресъхват. Имаме божествено в себе си, довършва тя. Да. И сме олицетворение на онова, от което се страхува нашият народ. Да. Точно за това Колкан и Юков ме взеха за теб. Предполагам, да. Шара плаче не от скръб, а от ярост. Значи всичко, което съм постигнала, е фалшиво. Фалшиво? Светът се съобразява с благословените, нали така? Помага им да постигнат велики неща не заради уменията или силата на духа им, а заради произхода им. Нима нищо от постиженията ми не се. Брои, Лвос дръпва от лулата си и казва: не забравяй, че с всяко следващо поколение способностите на благословените отслабват. Често в много голяма степен и много бързо. Измерва Шара с поглед, очите й блестят. Би ли казала, че си имала лесен живот, госпожице Комейт? Шара изтрива очите си. Не. Получавала ли си всичко, което поискаш? Спомня си как Во пада на земята, блед и безжизнен. Не. Смяташ ли, пита Лвос, че е възможно това скоро да се промени? Шара клати глава. Ако трябва да гадая, мисли си, бих се хванала на бас, че в скоро време животът ми ще стане значително по-труден. Ти не си благословена, Шара Комейт, казва Лвос. Макар да имаш далечна роднинска връзка с мен и с Юков, светът се държи с теб като с обикновен човек, т.е. с пълно безразличие. Смятай се за късметлийка. Другите ти роднини обаче... Там нещата може и да стоят различно. Студен вятър облизва тила на Шара.
Нещо изпуква силно в огъня и праща искри високо във въздуха. Разбирам, казва тя. Улвос я наблюдава изпод клепачи, преценява я. Доста неща ти казах, Шаракомейт, информация, която малцина имат или подозират. Чудя се. Какво смяташ да направиш с нея? Гняв, съжаление, скръб и тъга се преплитат в ума на Шара, вият се и се гърчат като фойерверки и някъде под хаотичния им рисунък, под трескавите им и безплодни конвулсии, към повърхността се издига една идея. Улвос кимва. Добре. Току виж съм се оказала по-мъдра от очакваното. Божествата не винаги познават себе си. Може би и ние сме само инструменти в ръцете на съдбата, като всеки обикновен смъртен. И може би, когато спрях избора си на Ефрем, това е било просто стъпка в правилната посока, стъпка, която да ми доведе теб. Шара диша бавно. Мисля, казва тя, че е време да се прибирам. Добре. Улвос кимва и посочва между дърветата с лулата си. Ако минеш през онази цепнатина, ще се озовеш в спалнята си. Можеш да си тръгнеш, когато поискаш. Шара се изправя и поглежда надолу към Олвос. Ще те видя ли някога пак? А искаш ли да ме видиш пак? Ами, всъщност би ми било приятно. Е, и двете знаем, че ако постъпиш, както аз мисля, че ще постъпиш, и ако успееш, пътят ти ще те отведе далече от тук. А аз не искам да напускам това място. Вече не казвам на последователите си какво да правят, но ми е приятно да ги държа под око. Почуква с лулата по пръста си. Но ако се върнеш някога, може и да ти разреша едно посещение. Добре, казва Шара. Имам само още един въпрос. Да? Откъде се взехте? Аз, ти и другите божества, всички вие. Откъде дойдохте? Съществувате просто защото хората вярват, че съществувате? Или сте нещо? Друго, Улвос се замисля над въпроса и изглежда сериозна и тъжна. Не е толкова просто. Цъква с език. Божествата притежават странната способност да пренаписват реалността. Това знаеш ли го? Разбира се. Но не само вашата реалност. Не само реалността на народите ви, а и нашата собствена реалност. Всеки път, когато хората повярваха, че идвам от някое ново място, аз наистина идвах оттам и сякаш никога не бях идвала от друго. И не само това, забравях каква съм била преди, все едно никога не съм го знаела. Поема си дъх. Аз съм Улвос. Аз извадих горящия златен въглен на света от пламъците на собственото си сърце. Създадох звездите от собствените си сълзи, когато скърбях за слънцето през първата нощ. И се родих, когато всичкият мрак на света стана твърде тежък, изтърга сам в себе си и се появи искра. И тази искра бях аз. Само това знам. И нямам никаква представа какво съм била преди да науча тези неща. Опитвала съм се да разбера нещо за произхода си, търсила съм, но както знаеш, историята прилича на спирална стълба, която създава илюзията, че се изкачва нагоре, но всъщност не отива никъде. Да, но защо Сейпур така и не се здоби със свой бог? Само заради лош късмет? Ти видя какво стана, Шара, казва Улвос. Познаваш и историята. Наистина ли си сигурна, че за Сейпур липсата на бог е било проява на лош късмет? Изправя се и целува Шара по челото. Устните й са толкова топли, че почти парят. Бих ти пожелала късмет, дете мое, казва тя. Но ми се струва, че ще избереш сама да ковеш късмета си. Шара се отдалечава от огъня и минава между двете дървета. Поглежда през рамо да се сбогува,
ала вижда само голата стена на спалнята си. Обръща се объркана и погледът ти попада върху леглото. Присяда в края му и се замисля. Тюрин, шепне Шара. Тюрин. Малагеш изсумтява и отваря едва-едва едното си око. Морето ми е свидетел, казва дрезгаво. Радвам се, че си дошла да ме видиш, но непременно ли трябваше да е в два през нощта? Малагеш не е здравата и енергична жена, която Шара помни от преди два дни, изгубила е много килограми от тогава, очите й още са оттекли и насинени. Лявата й ръка свършва малко под лакътя със стегната превръзка от бял бинт. Малагеш вижда, че Шара гледа натам. Искрено се надявам, казва Малагеш и вдига чуканчето си, че и без лява ръка ще мога да плувам в джаврат. Важното е, че ръката, с която държа чашата, оцеля. Добре ли си? Добре съм. Ами ти, момиче, изглеждаш жива. Това е добре. Черните очила са хеме, да речем, че са интересни. Жива съм, казва Шара. Тюрин, виж, аз. Иска ми се да не беше. Спести си го, прекъсва я Малагеш. Тая реч, дето се каниш да ми я изнесеш, аз вече съм я изнасила. И то на момчета и момичета, дето знаех, че няма да се върнат от боя. Жива съм. И толкова с по-добре. Вината не е твоя. Ако не друго, поне се здобих с отлично основание да ме преместят от тук. Шара се усмихва едва-едва. Ще ме преместят, нали? Джаврат все още е в дневния ми ред. Нали? Има много голям шанс да се случи. Да, казва Шара. Това ми звучи като клауза за измъкване. Аз не помня да съм подписвала договор. Помня, че казах, ако направя това, ще уредиш да ме прехвърлят в джаврат и помня, че ти рече, добре, ти нещо друго ли си спомняш? Обадих се тук-там в министерството на служители средно ниво, които ми дължат услуга, казва Шара. И сега следва или А, или Но. Така е. Шара побутва очилата на носа си. Аз се качвам на влак за Аханащан след 2 часа. Утре отплавам за Галадеш. И? Малагеш я стрелва с подозрение и с подвежди. Ако изчезна? Не, нека говоря направо. Ако ме убият по време на пътуването или след като пристигна в Сейпур, то тогава само до няколко месеца ти ще бъдеш прехвърлена в джаврат. Ако те какво? Ако оцелея, от друга страна, продължава Шара, то настоящата ситуация ще се промени драстично. Какво толкова ще се промени? Ами, Министерството на външните работи, например. И как ще се промени? Като за начало вероятно ще престане да съществува. Някъде в болницата някой започва да кашля. Сигурна ли си, че не си си ударила нещо главата, докато... Мисля, че двете с теб вършехме едно и също, Тюрин, казва Шара. Ти беше инструктирана да не се намесваш в делата на Баликов, така че нищо тук да не се промени. Аз, от своя страна, се месех постоянно в делата на континента, но отново с цел нещата да си останат същите, континентът да си остане все така отчаиващо беден и цялата търговия да се насочва към Сейпур. Да оставим континента на континента, цитира по памет Шара, което ще рече беден, див и изостанал. Не е нужно да ми цитираш официалната политика. Пропилях 2 десетилетия от живота си да я прилагам на практика. Казвай какво си намислила. Искам да променя това. А за да го променя, ми трябват съюзници на континента, казва Шара. О, мамка му! Особено тук, в Баликов. О, мамка му! А кого други го бих предпочела за свой съюзник, ако не генерал Тюрин Малагеш, казва Шара.
Аз съм преди всичко губернатор, но военният ми чин е полковник. Ако оцелея и направя каквото съм намислила, казва Шара, няма да е така. Малагеш примигва и се изсмива кухо. Искаш да го играе първи лейтенант? Да бъда новата Съгреша? Вече ти казах, че не се интересувам от повишение. Искам да изляза от играта. А аз смятам да променя играта изцяло, казва Шара. О, в морето да се продъни. Ама ти сериозно ли говориш? Шара си поема дълбоко въздух. Всъщност да. Не съм сигурна колко радикални промени мога да наложа, но смятам да се постарая и да наложа колкото се може повече. Миналата седмица министерството предаде Баликов. Предаде теб, Тюрин. Министерството се провали и хиляди загинаха. Ти... Ама ти наистина ли си мислиш, че може да успееш? Сериозно ли си вярваш, че не си, знам ли? Малагеш се изсмива, че това не е проява на някаква адски тъпа наивност от твоя страна. Шара свива рамене. Миналата седмица убих божество. В сравнение с това едно министерство едва ли би ме затруднило, не мислиш ли? Е, това ми звучи като много добър аргумент. Ще ми помогнеш ли, Тюрин? Ние с теб сме обучени за слуги и в продължение на години двете обслужвахме предимно политиката. Сега ти предлагам първата реална възможност наистина да служиш на народа си. Ох, мамка му! Малагеш прокарва дясната си ръка по белезите на лицето си и мълчи замислено. Е, редно е да призная, че всичко това ми изглежда доста интересно. Надявах се да стигнеш до този извод. А и когато проверих за последно, генералската заплата беше два пъти по-висока от полковнишката. Шара се усмихва. Достатъчно по-висока, за да прескачаш често-често до Джеврат. Шара се промъква по болничния коридор към стаята на Зигрут. Така ли се съставят правителства, като тормозиш болни хора посред нощ? Влиза в отделението и спира пред морето от легла, всяко със своя товар, някой от пациентите с гипсирани ръце и крака, други обинтовани целите, и се пита с кой свой избор е докарала тези хора до болничното легло и дали е можело да бъде различно. Гласът на Зигрут се процежда през стената до нея. Чувам те, Шара. Ако ще влизаш, влизай. Шара отваря вратата и влиза. Зигрут прилича на обинтована планина, цялата в шевове и тръбички. Течности се вливат в него, други се изливат в различни турбички. Гъст шев марширува от лявата вежда нагоре към линията на косата му. Лявата му ноздра е сцепена, а лявата буза прилича на сурова пържола. Извън това, несъмнено си е Зигрут. Как разбра, че съм аз? Пита тя. Стъпките ти са толкова леки, като на коте. Ще приема това като комплимент. Присяда на леглото му. Как си? Защо идваш чак сега? А на теб защо ти пука? Не трябва ли? Онзи Зигрут, когато познавам и когато наех преди 10 години, не е от хората, на които им пука особено за каквото и да било. И не ми казвай, че досега до смъртта те е накарал да погледнеш на живота по нов начин. Не ти е за пръв път, често се е случвало пред собствените ми очи, но досега никога не си се променял само защото си погледнал смъртта в очите. Някой май се е разприказвал, казва Зигрут, после се замисля. Да ти кажа, и аз не знам как стана така. Когато скочих от онзи кораб, мислех, че ще умра, че повече няма да ме има. Точка. Само, че тогава изведнъж и за пръв път се почувствах. Добре. Почувствах, че светът, който напускам, е добър. Не страхотен, но добър. И ето, че сега съм жив в един свят, който може и да се окаже добър. Свива рамене. Или пък просто ми се иска отново да плавам.
тя се усмихва. Как се отразило това на евентуалните ти планове за бъдещето? Защо питаш? Питам, защото ако всичко мине по план, вече няма да съм действащ агент. Ще се върна в Галадеш и ще се заема с административна работа. И вече няма да се нуждая от твоите услуги. И ще ме зарежеш? Ще ме оставиш да изгния тук, в това легло? Не. Административната работа, която имам предвид, е изключително важна. Пост, който все още си няма име. Ако всичко мине по план, вероятно ще трябва да му измисля някакво. Но определено ще ми трябва сериозна презокеанска подкрепа. По всичко личи, че ще имам силен съюзник в Баликов, но това няма да е достатъчно. Тоест, ако, да речем, Северното море изведнъж се окрути. Обърканото изражение на Зигрут се сгърчва в тревожна гримаса. Не. Ако, да речем, персона, която повечето дрейлинги смятат за мъртва, изведнъж се появи на бял свят. Не. Ако легитимността на заговора, убил крал Харквалд, бъде сериозно подкопана и на пиратството се сложи край. Зигрут е скръстил ръце на гърдите си, потропва с пръсти по бицепсите си и в очи мълчаливо. Нещо се излива през една от тръбичките с тихо цопване. Няма ли поне да го обмислиш? Пита Шара. Дори когато баща ми още беше жив, казва Зигрут, идеята да управлявам не ми беше по сърце. Е, аз не искам това от теб. Пък и никога не съм одобрявала монархиите. Моля само, казва Шара строго и бавно, ако ти, Далфкинд, изгубеният принц на дрейлинговите брегове. Зигрут подбелва очи. Се върнеш в пиратските градове държави на дрейлингските републики, при това с пълната и безспорна подкрепа на Сейпур. Личи си, че Зигрут вече я слуша внимателно. Не е ли възможно това да положи началото на някаква реформа? Не биха ли разчели в това дрейлингите някакво обещание? Зигрут дълго мълчи. Знам, казва накрая и се чеше ожесточено, забил пръсти дълбоко в бинтовете по ръцете си. Знам, че не би ме помолила за такова нещо, ако не си го обмислила сериозно. Така е, но може и изобщо да не се стигне до това. Връщам се в Сейпур, но възможно е да не оцелея по пътя. Значи трябва да дойда с теб. Не, казва Шара. Няма нужда да идваш. Отчасти, защото съм сигурна, че ще успея. Но освен това, искам да станеш господар на собствения си живот, Зигрут. Искам да чакаш тук, да се възстановиш напълно. И ако нищо в Министерството на външните работи не се промени, това ще е знак, че съм мъртва. Шара! И ако стане така, тя вади малък лист и го слага в ръката му, то тук е написано името на селото, където са скрити жена ти и дъщерите ти. Зигрут примигва невярващо. Ако умра, искам да отидеш при тях, Зигрут, казва Шара. Веднъж ти ми каза, че съпругът и бащата, когато са познавали, е мъртъв, че огънят на живота в теб е угаснал. Но според мен това е тъпотия, суетна тъпотия. Според мен ти, Зигрудже Харквалдсон, се страхуваш. Страх те, че децата ти са пораснали, че семейството ти няма да те познае и няма да те приеме. Шара, за едно нещо съм копняла през целия си живот, Зигрут, и то е да познавах родителите си. Да познавах хората, които винаги са ми служили за пример. Това никога няма да стане за мен, но твоите деца може и да извадят късмет. И мислят, че ще те приемат с широко отворени обятия. Зигрут се взира в хартийката, която е стиснал с две ръце, после изсумтява. Изобщо не бях подготвен за такова нападение. До сега не се е налагало да те убеждавам за нищо, казва Шара. Вече знаеш защо съм толкова добра в работата си.
Онази простотия с Дауфкинд, казва Зигрут. Тя е само детска приказка. Вярват, че синът на крал Харквалд е, знам ли, принцът от приказките. Казват, че щял да се върне от морето, яхнал вълна и свирещ на флейта. Флейта, представяш ли си, няма да очакват. Мен. След всички битки, в които си се сражавал, трепериш точно от тази, да убиваше едно, казва Зигрут. Политиката е друго. Шара го потупва по ръката. Ще се погрижа да имаш помощник. И няма да е само политика, уверявам те. Много от пиратските крале ще те посрещнат на нож. Не се бой, Зигрут, подвизите ти далеч не са останали в миналото. Поглежда си часовника. Закъснявам. Влакът ми тръгва след час, а трябва да се подготвя за последната си среща. Чий мозък още ще промиеш, за да постигнеш своето? О, този път няма да убеждавам, мрачно казва Шара и става. Този път ще разчитам на обикновени заплахи. Зигрут прибира грижливо хартийката. Ще се видим ли скоро пак? Вероятно. Тя се усмихва, хваща ръката му и целува едно загрубяло от белези кокълче. Ако си свършим работата както трябва, може да се срещнем като равни на световната сцена. Каквото и да се случи, на теб или на мен, казва Зигрут. Знай, че винаги си била чудесен приятел, Шара Комейт. Познавам много малко добри хора. Но ти си един от тях. Макар че често си се изправял лице в лице със смъртта заради мен, лице в лице със смъртта, ха, единственото му око грее на светлината на лампата. Какво е това между добри приятели? Нищо работа. Под светлика на зората стените на Баликов се обагрят в прасковен цвят. Издуват се пред нея, издигат се от виолетовия пейзаж пред ускоряващия влак. Алабастрови ли са стените на дневна светлина? Мисли си тя. Или с цвят на кост? Коя дума ги описва най-точно? Какво да напиша? Какво да кажа на всички? Колелетата на влака тракат и пищят. Шара докосва прозореца. Призрачното отражение на лицето й е уловено в стъклото. Не трябва да забравя. Не трябва да забравя. Няма да мине през Баликов. Влакът потегля от губернаторския комплекс право към Аханащан. Няма да види сриващия се храм на престола. Няма да види крановете при моста Солда. Няма да види строителните бригади, които вадят бели камъни от руините, камъните на свещения град. Нито ще види какво ще строят с тях след това. Няма да види армадите гълъби, които кръжат между колоните дим с началото на деня. Няма да види как търговци разпъват рогоските си на пазара и подреждат стока за продан. Няма да чуе амбулантите, които крачат по улиците и хвалят на висок глас стоката си. Все едно нищо не се е случило. Няма да те видя, казва тя на града, но ще те помня. Стените все така се издуват. После, когато влакът ги подминава, се смаляват зад нея. Когато се върна при теб, мисли си тя, ако се върна при теб, ще те позная ли? Пак ли ще си същият град от спомените ми? Или ще си странник за мен? Би могла да зададе същите въпроси към Галадеш, родния си град, който не е виждала от 16 години. Ще го позная ли? Ще ме познае ли той? Стените са се свили до миниатюрен цилиндър в прасковено бяло, консервена кутия, плаваща върху черни вълни. Миналото може да е минало, казва им тя, но аз ще ви помня. Шара чака повече от 2 часа. За сега корабът се придвижва леко и плавно, но много скоро ще излязат в открито море, където вълните далеч не са толкова кротки. Каютата на Шара е най-голямата, която търговският съд може да предложи,
Ашара е обещала щедра плата от хазната на министерството, щом пристигнат в Галадеш. Кон за кокошка, мисли си тя. Сигурно съм най-печелившият товар, който този кораб е превозвал, гледа през люка на каютата си. От другата страна на малкото прозорче се плиска Южното море, но в стъклото се вижда голям тъмен кабинет с голямо писалище от тиково дърво. Леля Виня най-сетне пристига. Изглежда ядосана и нетърпелива. Рови трескаво в бюрото си, отваря чекмеджета и шкафове. Къде е? Мърмори си тя. Къде е? Тези въпроси, тези трижди проклети въпроси. Загребва наръч документи, хвърля им един поглед и ги запраща ядно в кошчето. Изглежда, си имала тежко заседание, казва Шара. Виня вдига рязко глава и фиксира с поглед образа на Шара в прозореца на кабинета си. Ти, аз, какви ги вършиш? Остро казва Виня. Трябва да издам заповед за задържането ти. Да се правят чудеса на континента е акт на държавна измяна. Е, значи толкова по-добре, че вече не съм на континента. Какво? Това очевидно не е кабинетът ми, казва Шара и обхваща с жест помещението зад себе си. Намирам се на кораб в Южното море и пътувам, както вероятно се досещаш, към Галадеш. Устата на Виня се отваря и затваря, но думи не излизат. Прибирам се у дома, лелю Виня, казва Шара. Вече не можеш да ме държиш надалеч. Какво? Мога и още как. Ако се прибереш, ще те хвърля в затвора. Мога да те пратя в заточение. Действаш срещу изричните заповеди на външното министерство, а това на практика е държавна измяна. Хич не ми. Изобщо не ми пука колко популярна си сега, представа си нямаш с каква власт разполагам и че не се отчитам пред никого. И каква точно власт е тази, Леоче? Властта да елиминирам всяка заплаха за външното министерство, без да давам обяснения, без да уведомявам и искам разрешение от тъпите надзорни комисии. Дали пък точно това, бавно пита Шара, не се е случило с доктор Пангуи? Праведната ярост на Виня изчезва. Раменете й се смъкват, сякаш внезапно е останала без гръбнак. Как какво? Добре ще е да седнеш, казва Шара. Но Виня е толкова шокирана, че не може да помръдне. Както искаш, казва Шара. Ще бъда кратка. Да речем, че според мен не иде сред купищата телеграми, излъчвания и заповеди, които идват от министерството, не иде сред закодираните, неразгадаеми, класифицирани и на практика несъществуващи комуникации. Има съобщение до някой изпълнителен агент. Тип мутра, каквито министерството има немалко на континента, съобщение, което информира въпросния агент, че е налице заплаха за националната сигурност в лицето на доктор Ефрем Пангуй от университета в Баликов, и че въпросният агент е натоварен да елиминира тази заплаха по най-дискретния начин, както и да унищожи всички деликатни материали, които открие в кабинета му. Шара побутва очилата на носа си. Правдоподобно ли ти звучи? Виня е бледа като платно. Искаш да прекратиш този разговор веднъж и завинаги, нали, Лелче? Казва Шара. Но в същото време искаш да знаеш какво знам и как съм го научила. Да разбереш, например, дали знам, че причината доктор Ефрем Пангуй да бъде обявен за национална заплаха те засяга лично. Шара изчаква, но Леля й мълчи и не помръдва. Само едно мускулче на бузата й потрепва конвулсивно. Знам, казва Шара. Знам, Лелче. Знам, че си благословена, Виня. Знам, че си потомка на най-големия кошмар, който преследва Сейпур до ден днешен. Виня примигва. Сълзи се стичат по страните й. Ефрем Пангуи се е досетил за произхода на Каджа, докато е бил в Баликов,
продължава Шара. И понеже е бил почтен човек и историк с силно чувство на отговорност, е изпратил доклад, без да си дава сметка, че така подписва собствената си смъртна присъда. За него истината е била истина и дори за миг не му е хрумнало да я прикрие. Виня, която близо 15 години е отстоявала атаките на зрялата възраст, сега сяда на стола с избавните движения на старица. Новината никак не ти е харесала, разбира се, казва Шара. Точно както не е харесала на Каджа, когато са му я съобщили. Било е очевидно, че Ефрем няма намерение да я премълчи, той беше историк, а не шпионин. Затова ти си реагирала, както се реагира при заплаха за националната сигурност, т.е. елиминирала си го. Виня преглъща шумно. Така е станало, нали, Лелю Виня? Виня се бори с себе си близо половин минута. После казва тихо. Аз просто исках онова да изчезне. Исках да повярвам, че... Да повярвам, че никой никога не ми го е казвал. Морски пръски обливат корпуса отвън. Някой на палубата казва виц, последван от гръмогласен смях. Защо? Пита Шара. Защо изобщо ми позволи да остана в Баликов? Знаела си, че има вероятност да разбера какво е станало. Защо не използва властта си да ме отзовеш, да ме пратиш другаде? Защото ме беше страх. От какво? От теб, признава Виня. От мен? Да, казва Виня. Винаги съм се страхувала от теб, Шара. Още когато беше дете, Сейпур винаги е бил склонен да те харесва повече от мен, заради родителите ти. А аз имам много врагове. За тях не би било трудно да ме отстранят просто като подкрепят теб. И затова си ми позволила да остана в Баликов. Знаех, че ако те принудя да си тръгнеш, това ще породи подозрение от теб, казва Виня. Винаги си била такава, привързваш се към някого и не знаеш мярка. Ако те отклонях от целта ти, само щях да налея масло в решимостта ти. А и вярвах, че сме унищожили всички записки на Ефрем. Надявах се, че... Ще поскърбиш една седмица за приятелчето си, после ще си тръгнеш от Баликов, за да се заемеш с поредната дребна задача и всичко ще приключи. Но после хората на Волка нападнаха имението на Вутров, казва Шара, и всичко се промени. Виня клати глава, после казва: Представа си нямаш какво ми беше да прочета онзи доклад. Да разбера не само, че съм потомка на чудовища, а и че всичко, което съм постигнала, е било. Било е даром, не е било резултат на усилията ми, а просто съм го получила наготово. Беше ужасно, вбесяващо, обидно. Не разбираш ли какво значи това? Че аз, че ние имаме частица от Божественото в себе си. Шара свива рамене и отвръща. Отгледана бях да мисля за Каджа като за Бог, повече или по-малко. Спасител, когото да почитам и по когото да се равнявам. Откровено казано, новата информация не променя драстично нещата за мен в лично качество. Но нищо от стореното не е реално. Всичко е лъжа. Каджът е лъжа. Сейпур е лъжа. Министерството. Да, казва Шара. Министерството също. Виня изтрива очите си. Мразя да плача. Няма по-грозна и унизителна гледка. Взира се гневно в Шара през люка на каютата. Какво смяташ да правиш? Шара се чуди в какви думи да облече следващото. Изглежда, благословените често свършват трагично, казва накрая. Каджът е избил повечето от тях по време на Великата война. После самият той умрял самотен и нещастен на континента. А сега ти не би посмяла,
прошепва Виня. Така е, не бих, признава Шара. И не мога. Ти притежаваш много по-голяма и смъртоносна сила от мен, Лелче. Макар че ако ме убиеш сега, когато всички са вперили очи в мен, несъмнено ще привлечеш твърде много внимание, толкова много, че дори ти не би могла да си го позволиш. Затова ти давам възможност да избереш друго. Оттегли се и ми предай юздите. На теб? Да. Да ти дам? Да дам на теб контрола върху всички генерали по целия свят. Да дам на теб контрола върху цялото ни разузнаване, върху всичките ни тайни операции. Да, отвръща спокойно Шара. Контролът или ще е в моите ръце, или няма да е в ръцете на никоя от нас. Защото ако не се оттеглиш, Лелче, аз ще разкрия пред всички ужасната ни семейна тайна. Ако се съди по вида й, Виня всеки миг ще повърне. Ако разбирам правилно, акциите ми доста са се повишили напоследък в Галадеш, казва Шара със скромна усмивка. Така де, аз все пак съм първият човек след Каджа, който е убил божество, две божества, ако трябва да сме по-точни, срещу трите на Каджа. А преди това видях сметката на Ураф. Така и не сме избирали друг Кадж след Авшакта, но не се и съмнявам, че доста хора в Сейпур обсъждат тази възможност. Затова вярвам, че заговоряли, ще ме чуят. И в това си качество смятам, че времето ти в министерството е приключило, Лелче. Виня търка с длани лицето си и се полюшва напред-назад на стола. Защо? Защо какво? Защо правиш това? Защо ми го причиняваш? Не го правя заради теб, Лелю Виня. Не се ласкай с тази мисъл. Нещата се променят. Преди 4 дни в Баликов възкръсна самата история и отхвърли настоящето, точно както настоящето отхвърля нея. И сега сме на кръстопът. Можем да запазим света какъвто е сега, разбалансиран, цялата власт в ръцете на един народ. Или можем да работим заедно с континента, казва Шара, и да си създадем равнопоставен партньор, който да ни търси сметка за грешките. Виня зяпва. Искаш да издигнеш континента? Да. Шара наглася очилата си. Всъщност, смятам да похарча милиарди, с които да възстановя благосъстоянието му. Но те са континентали. Те са хора, казва Шара. Помолиха ме за помощ. И аз ще им я дам. Виня разтрива слепоочията си. Ти, смятам също така, продължава Шара, да отменя световните регулации и да разсекретя всички документи за историята на континента. Леля Виня се навежда напред, бяла като платно. Не мисля, че можем да си изградим добро бъдеще, казва Шара, ако не знаем истината за миналото. Време е да бъдем честни за миналото на света и за настоящето му. Ще повърна, казва Виня. Искаш да им върнеш знанието за техните богове? Техните богове са мъртви, казва Шара. Онези дни са в миналото. Това знам аз. Време е всички ние да продължим напред. Надявам се след време да разкрия дори истината за майката на Каджа. Макар че до тогава може да минат няколко десетилетия. Шара, скъпа, ето как ще станат нещата, Лелче, казва Шара. Ще обясним на хората, че положението се е променило, което е самата истина, и че старите нрави и старите войни, които се придържат към тях, ще трябва или да се адаптират към новото, или да си отидат. Самата ти можеш да се оттеглиш елегантно и без много шум, ще отстъпиш властта си на новото поколение, т.е. на мен, която наскоро се е овенчала с несравнима победа. Може дори да получиш признание за предвидливостта си, задето си ме оставила в Баликов,
вместо да ме изтеглиш. Да, това би било чудесен детайл. А аз ще се постарая да излезеш с чест от положението, да оглавиш някой изследователски институт или добро училище, където ще се грижат за теб подобаващо. Или мога просто да те изместя. Спомена, че имаш врагове в Галадеш, Лелче. В момента аз разполагам с много голяма кама, която да им дам и която те охотно да забият в гърба ти. Виня я зяпа невярващо. Ти наистина. Пристигам след 2 дни, Лелче, казва Шара. Помисли си. Бръсва с 2 пръста стъклото на люка и Леле изчезва. Слънчевата светлина отскача от облаците, бяга по вълните, кадри се по палубата. Високо над кораба чайки кръжат и пикират грациозно от течение в течение. Корабът се накланя ляво на борт и Шара стисва по-силно керамичната кутия. Така и не е придобила усет към корабоплаването, факт, за който членовете на екипажа бързо са се досетили и който ги притеснява, затова Шара се радва, че днес морето е спокойно. Скоро ли, капитане? Пита тя. Капитанът прекъсва разговора си със своя помощник. Бих могъл да ви дам точно време. Казвай, ако вие ми дадете точни координати. Дадох ви ги, капитане. Точката, цитирам, по средата между Сейпур и континента, не е същото като точни координати, ако позволите да отбележа, госпожо главен дипломат. Няма нужда да е съвсем точно, казва Шара. Е, кога ще наближим? Капитанът клати глава. След час, да речем. При толкова спокойно море и такъв попътен вятър може и по-скоро. Защо питате всъщност? Шара се обръща и тръгва към кърмата, стиснала кутията под мишница. Плъзва поглед по бурната вода отзад и дирата от прехода им. Ивицата странно спокойна, почти гладка вода се проточва с мили, после вълните бързо я поглъщат. Взира се дълго в морето. Вятърът гали косата и пълтото й. Пръски морска вода искрят по стъклата на очилата и като скъпоценни камъчета. Въздухът ту е приятно топъл, ту приятно хладен. Пътуването беше много дълго, нали? Во! Казва тя на керамичната кутия. Ала като погледна сега назад, ми струвах, че е събрано само в миг. Чайка се спуска ниско и крясва към Шара, може би и иска нещо. Отказали са да го кремират, разбира се, на континента кремацията е нещо еретично. Но тя пък е отказала да го погребат в гробницата на Вутров, да го положат сред същите онези хора, които са превърнали живота му в ад, затова го е взела със себе си, същността му прецедена и събрана в малка кутия, освободена от болката, от спомените, от всички изтезания, на които са го подложили родината му и богът му. Няма да плаче. Така е решила. Няма за какво да плаче. Има го само случилото се. Родилни болки, казва тя на глас. Това беше животът ни, нали? Колелцата на времето потракват и се движат и раждат нова епоха. Студен вятър я шамаросва в лицето. Но преди епохата да се роди има болка, силни контракции. Жалко, че трябваше да се случи на нас, но... Капитанът и виква, че наближават. Рано или късно пеперудата трябва да излезе от какавидата си. Развърта капака на кутията. Сърцето й забива по-бързо. И да забрави, че някога е била гасеница. Нов жален крясък от към чайките. Шара обръща керамичната кутия. Облаче фина пепел излита, подхваната от вятъра, и бавно се посипва върху ивицата спокойна вода зад кораба. Шара хвърля кутията зад борда и тя бързо потъва в тъмните води. Шара гледа вълните, пита се какво ли знаят те, какво ли помнят. Времето смълчава всичко и всички, мисли си тя. Но аз ще говоря за вас, за всички вас, докато времето ми свърши,
После се обръща и отива на носа да погледне напред към слънцето, вятъра и светлите нови вълни, да зърне свидния дом. Thank you.